Минута преди 8. Добро утро, целият екип. Деня започва в събота на 2 октомври. В ефира на Българската национална телевизия с най-интересното и най-коментираното от седмицата. Бързам да ви представя днешните теми и гости в студиото. Ще започнем предаването с професор Мира Кожухарова, съветник на здравния министър по епидемиология. Политическа напревара по 2 за президент и парламент. Какви са изходните позиции? Анализ на Татяна Буруджиева и Румяна Коларова. Ще се пребори ли Изправи се БГ? Ние идваме за следващия парламент и къде ще остане промяната? Разговор с Татяна Дончева. В седмицата на протестите на пътните строители отговорът от регионалния министър Виолета Комитова в нашето студио. Еко или политическа катастрофа в България? И още, как се ревизира една държава, ще говори Емил Димитров, ревизоро. Днес на гости са едно невероятно артистично и духовно семейство, споено с много любов. Ицхак Финци и неговата съпруга Лиза Боева ще бъдат при нас. Разбира се, ще имаме време и за музика в събота, при това много специална, Ангел Заверски трио и на финала старт на фестивала Сине Либри за тези, които еднакво обичат киното и литературата. Дано да бъде интересно, разчитаме на вашите мнения и коментарите в социалните мрежи. Очакваме ви във Facebook, в Instagram, в Twitter. И да, старт по актуалните теми заедно с първия гост в студиото. Познавате добре, разбира се, не само от медиите, а като дългогодишен епидемиолог. Това е професор Мира Кожухарова, която сега пък е съветник тъкмо по епидемиология на здравния министър. Професор Кожухарова, добро утро! Добро утро! Как сте в събота сутрин? Здравейте и добре дошли. Радвам се, че съм вас гост. Понеже това е седмицата на рекордите, математиците изчислиха нещо много страшно. Казаха, след един месец ще има до 10 000 болни на ден. Може би включват и скрити, тези, които се крият и които не казват, че са заразени. Но 10 000 дневно, това вече е тотален рекорд в България. Тревога ли е за здравното министерство? Страхувате ли се? Притеснявате ли се? Към момента определено не. Тези изчисления малко странно ми звучат на мен. Общо взето в момента всъщност ситуацията, която наблюдаваме, нека да ви покажа, всъщност има едно задържане на заболяемостта в продължение на доста време, някъде от 2-3 април. Има едно плато, обаче защо има... Извинявам се, септември сбърках. Защо има... Да, от началото на сезонния сезон. Защо обаче има въобще покачване? Защо се е стигнало до този ръст? Всъщност четвъртата вълна върви навсякъде по света, включително в европейските страни, в съседните ни страни, но при нас, както се вижда, не е толкова стръмна, което се отразява и върху броя на хората, които се лекуват в болница, който много внимателно се следи, между другото, всеки ден, както виждате и в информационния портал ги има тези данни, защото е важно капацитета на болниците да не бъде достигнат, дори не надхвърлен, а достигнат. Така че в момента хората в това отношение няма защо да се безпокоят. Те могат да получат здравно обслужване. Друг е въпросът, че много от тях може би не биха имали нужда от такова здравно обслужване, ако се бяха вакцинирали. Да. Казвате, болниците следим само за един ден, само вчера в петък, над 500 човека са влезли в болница. И съответно се изписват пък други хора. Това е движението в болниците е такова. И по време на епидемия, и без епидемия. Нищо така, тревожно че... не виждате в повишаването на броя. Тоест, казвате, че има легла, че има места, че... Легла и места има. Тревожим е това, че хората се разболяват. При положение, че тази болест всъщност вече може да бъде предотвратена в един изключително висок процент. Това ме тревожи. Как да бъде предотвратена сами? Като се вакцинират хората, голяма част от тези хора, които ги приемат в болница, някои от тях се налага да се лекуват и в отделения за интензивно лечение, те не биха били там, ако се бяха вакцинирали преди един месец. Да. Понеже твърдо вървим към тъмно-червените зони, впрочем вече има в България такива, питат ли ви критиците, какво чакате? Вие, кое чакате? Какво да стане? Критиците бяха много активни, бяха в началото на септември месец, а между другото тази крива, която току-що ви показах, която съвсем плавно нарасва, показа, че мерките бяха абсолютно
коректно и на време въведени. Въпросът е, разбира се, да ги спазваме, и аз пак бих искала да кажа, не толкова защото са разпоредени, защото има заповед, безспорно това е много важно, но ако хората го приемат и с разума си и приемат един простичък съвет от мен, не избягвайте в момента контакти, които не са ви абсолютно наложителни. Не казвам да си стоите вкъщи, но просто има неща, от които можем да се откажем за седмица, четири, и след това да живеем нормално. Седмица, четири, т.е. между една и четири седмици, да много да не ви излизаме по улиците. Значи то не се отнася за всички. Отнася се за тези, при които има по-висок риск, за тези, които не са се вакцинирали. Да, но човек винаги отива в магазина, винаги се вози на градски транспорт, винаги излиза на улицата. Но там седи вируса. Но не е необходимо в този период на повишаване на заболеваемостта да вечеря на ресторант, например, би могъл да си купи храна за вкъщи, ако не му се иска да приготвя. Това защо го казвате, за да не затворите ресторантите? Да, те работят при определен режим. Те всъщност дори в по-високи нива на заболяемост пак могат да доставят храна за вкъщи, което е добре и за нас като потребители, и за тях като хора, които доставят тази услуга. Но просто местата, където се събират много хора и които не е необходимо да посещаваш, нямам предвид лекар или магазин и така нататък, градски транспорт, хората трябва да ходят на работа, но все пак могат да спазват някакви леки ограничения, които сами да си поставят. Позволете ми, професор Кожухарова, да ви върна към този въпрос за тъмночервените зони. Какво чакате? Да стане цяла България тъмночервена, за да има локдаун ли? Всъщност за локдаун не става дума, не е ставало дума. Нека да бъдем честни, в истинския смисъл на думата локдаун в България не е имало никога. Локдаун означава заключване в къщи, забрана. Не съвет, както аз ви давам, а забрана да излизаш от къщи. Това нещо у нас всъщност не се е реализирало. Така че към момента за локдаун изобщо не става дума. Разбира се, някои мерки могат да бъдат по-императивно поставени и по-строги, но това е разумно да се направи на ниво област, там където има проблем основно с капацитета на болницата. Кои, например? Кои са следващите по строгост мерки, които предстоят? Например, заведенията могат да бъдат още малко ограничени. Може да бъде ограничено ползването на градски транспорт. В големите градове има предвид, защото в малките населени места това не е ефективно. В смисъл, хората си ходят и пеша, и с велосипед. Между другото, това е един добър съвет и за големите градове. Там, където има възможност, по-добре да се пътува с велосипед, отколкото с автобус. Във всички случаи е по-безопасно. Притеснение за нас е дали ще се наложи в по-широк мащаб децата да бъдат обучавани онлайн. Общо взето концепцията, към която се придържа ръководството на Министерството в момента, е, че децата, студентите трябва да се обучават нормално, защото пропуските в образованието, които са допуснати от миналата година, евентуално които сега биха могли да бъдат допуснати, са с много-много далечни последици. Да. Всъщност това е също един от многото упреци, които получавате. Баланса между това, което вие казвате, пропуските в обучението трайно на децата, но и здравето в семействата. Безпорно. Защото това, което ни показахте от 15 септември насам, може би се потвърждава факта, че училището... Нека пак да кажа. Училището вдига ли? Само ми кажете да или не. Вдига ли училището ръста на болни? Незначително. Големия ръст е тук и това е преди началото на учебната година. 15 септември е тук и, както виждате, точно по това време стационира заболеваемостта. Така че не е училището основното. Всъщност най-често предаването на вируса става най-лесно в домашна обстановка и на местата, където се събират много хора, без спазване на дистанция, там където се дига много шум, пее се, вика се и така нататък. Всъщност, вашия план, който вие по-стриктно разработихте за разлика от предишното правителство, казва точно ясно, регламентира кога какво ще има. Та, при 500 заразени на 100 000, т.е. тъмночервената зона, не трябваше ли да се ходи към онлайн? Зависи в съответното учебно заведение. В това отношение мисля, че Министерството на образованието доста добър план са си направили. И там се контролира паралелка по паралелка или група в детска градина по група. Защото при предишните затваряния на общото затваряне на системата за обучение в България се оказа, че в голяма част от малките населени места, които са значителен процент общо взето от нашата територия, въобще не е имало никакви проблеми в училищата. Те просто не са ходили на училище. Да не говорим, че точно пък на тези места и обучението не е много лесно да се прави онлайн. Така че би трябвало да се подхожда диференцирано, да бъде гъвкаво и в зависимост от конкретната ситуация. То въпросът е, че вече има
такива области. Вече има с по 500 на 100 хиляди. Да, нека да ви кажа, че този план, това е план, не е заповед, не е разпореждане. Това е план, който дава едни общи рамки. Между впрочем, когато го изготвяхме там целия колектив, имахме предвид, че този план, вероятно, от следващото постоянно правителство ще бъде преработен според техните виждания. Така се случи, че той остана в сила, но той дава ни много добри рамки, в които можеш вече да поместиш конкретни противоепидемични мерки, фиксирани с заповед, което ги прави задължителни, в зависимост от границите, в които се разпространява. Вие сте, професор, опитен епидемиолог. В други години, в кариерата ви досега, при какви стойности се обявяваше грипна епидемия, грипна ваканция? Ами грипната ваканция беше едно изключение. Ние бяхме една от белите врани в Европейския съюз и много ни се чудеха другите държави. Какво означава това грипна ваканция? Пък ето вижте сега, миналата година, те започнаха да се затварят повече от нас. При грипа много по-различно стоят нещата. При грипа основната част от населението, което боледува, е детската част. За разлика от коронавируса, който за щастие все пак и към момента опита, който е натрупан, доказва, че децата и младите хора до 15-16 години са общо взето пощадените. Грипните ваканции се обявяваха при наличие на 30% отсъстващи по болест ученици. Сега границите са по-малки, учениците, за щастие, нека пак да кажа, по-често са положителни, отколкото болни. Има случаи на заболяване на деца и ученици, но те са малко. Тоест не бива да правим такава директна аналогия с грипна епидемия и с коронавирусна епидемия. Отначало се правеше такава аналогия и затова според мен света реши да затвори училищата, защото както при грипа, действително грипа тръгва от детската възраст. Но при коронавируса се оказа, че не е така, че се разпространява повече между възрастните и най-вече проблемните случаи, тежките случаи са в високите възрастови групи. Защо се случва така, че имаме солиден ръст на хоспитализирани, които са вакцинирани? Нали уж не трябваше да има хора в болници, не трябваше да има и смъртни случаи. Защо умират вакцинирани? Ами, ако някой е казал точно така, че вакцинираните няма никога да се разболеят, никой от тях няма да се разболее, никой от тях няма да загине, просто е говорил нещо, което не е проверено и това не е вярна информация. Ваксините са изключително добро защитно средство за заразните заболявания, но и при класическите ваксини е известно, че между 5 и 10% от хората не образуват имунитет след вакцинация. Между впрочем, тези същите хора са изложени в някои случаи на повторно заболяване от инфекциозни болести, при които знаем, че имунитетът е пожизнен, веднъж ли боледуваш ли няма да се включително разболееш. Ли от коронавируса е така? И от коронавируса е така. Тоест, останалите колко 10% могат да повторят, казвате. Тоест, 90% от вече преболедувалите няма да се заразят. В общи линии много осреднено казано. Да речем 5 до 10%. Наблюдавани са случаи на повторно заболяване, макар и много рядко, дори и при морбили. Болест, за която е постулат, че един път боледуваш и имаш имунитет за цял живот. Но има такива хора, при които повтарят. Само, че нека да кажа данните за вакцинацията и за хората, които не са вакцинирани, които всъщност повтарят това, което имаме, наблюдаваме и в света. И това е безспорното доказателство, че ваксините са изключително ефективно средство, от които просто не мога да си обясня защо не искаме да се възползваме. Значи положителните, тук е кратък анализ за един месец, септември месец, който не е много перфектен от епидемиологична гледна точка, би трябвало анализът да бъде за по-дълъг период, най-точно да се прави за една година. Но към момента, от 1 до 30 септември, в България положителните, част от които са били болни, не всички са болни, са били 41 264 души. От тях, фактически, тези, които не са вакцинирани, са 88,9%. Почти 90%. Хората, които са постъпили за болнично лечение, невакцинираните от тях са 92,9%. Представете ли си, значи това е почти 93% не са вакцинирани въобще. Тези хора можеше и да не бъдат в болница. Тоест процента на вакцинираните, които са положителни или са постъпили в болница, действително е малък и е в рамките на допустимото. А въпреки това, че е малък и казвате в рамките на допустимото, въпреки това приема ли го Министерството на здравеопазването като знак, че има фалшиви сертификати? Сега, нека да довърша да кажа как стоят нещата при починалите, защото моето виждане е малко по-различно по въпроса. От починалите, които са голям брой за месец септември, 1972 души са загинали от тази инфекция. От тях обаче не са били вакцинирани 96,1%. На практика са починали хората, които не са вакцинирани.
Ако се върна на вашия въпрос за това, все пак малък процент, ама защо съществува този процент, значи бих ви казала, че по отношение на починалите, лично аз не мога да допусна, че има хора с фалшиви сертификати, защото това са възрастни хора. Тук също много рязко се вижда възрастовата граница. Това са хора предимно над 70 години, а ако добавим и тези от 60 до 69 години, на практика това са всички случаи, които тоест, са загинали. Тоест, в някакъв смисъл България повторя това, което миналата година се случи в Италия, ли? Умират главно възрастните поради напреднала възраст. Поради напреднала възраст, поради съпътстващи заболявания и затова при тях има една малка част, които са вакцинирани наистина. Но преобладаващата част, както ви казах, над 96% не са вакцинирани. Така че аз при тези хора не мога да допусна, че има фалшиви вакцинационни свидетелства. От една страна, защото са в напреднала възраст, те нямат нужда от такова свидетелство фалшиво, да речем, за да пътуват. Някои от тях нямат и пари да си го купят, защото се говорят доста така легенди за цената на такива свидетелства. Колко е вашата легенда, колко е? Ами, аз чувах различни неща. 200, 300, над 300 лева, това са много пари за един човек на 75 годишна възраст и не мога да... въобще не мога да си представя какво ще го мотивира да си купи такова свидетелство. Сега, по отношение на положителните, които са доказани, които са... някъде малко над 11% хем вакцинирани, хем положителни. При тях би могло да се допусне, че има и такива фалшиви свидетелства, което е обезпокояващо. Чувате ли такъв случай някой да си признае, примерно, като влезе в болница, като вече стане по-зазле човек и да каже, аз фалшиво си направих. Не съм чула такова нещо, още повече, че проверката се прави в един информационен портал, който в скоби нека да отбележа, стана в последните дни изключително полезен. Не знам дали сте го погледнали. Там вече има една подробна статистика, свързана с въпросите, които ми задавате и си струва човек да следи там данните. Да. Та в болница, ако постъпи някой, се прави сверка по единния граждански номер. Но има нещо друго. Ако един човек ви каже, че е вакциниран, в смисъл на лекуващия си лекар, той се отнася много по-леко към този проблем, защото знае, че човек е предпазен. В смисъл, че по този начин има опасност да заблудим лекарите, които искат да ни лекуват и да спасят живота ни. Тъй, че това явление е не само наказуемо и престъпление, но то е доста неморално. То е ясно, че Здравното министерство го дава към прокуратурата, но горе-долу колко сигнала сте подали към... Нямам информация колко са. Всички, които достигат до Здравното министерство и от тук нататък ще бъдат предавани. Друг е въпросът, че тук става дума за престъпление, в което участват двама души. Единият, който иска услугата и плаща за нея, другия, който я извършва. Не са заинтересовани нито единия, нито другия да кажат как стоят нещата. Но нека да им кажа, това заблуждава лекарите в случаите, когато се наложи да се лекуват тия хора. И ето тук, професор Кожухарова, стигаме до вашата любима тема. Защо сме на последно място, а вероятно така ще остане и в рамките на целия Европейски съюз, може би до края на цялата пандемия, като гледам там тъмно-червеното в България. Казвате, няма кой да го обясни. Няма научна мисъл, която да обясни, що сме на опашката. Няма начин да станем на първо място, или на второ, или на пето, или дори на десето по имунизации. Последното място сме си го запазили категорично. Дори да го приемем това, пак все пак си мисля, че би било добре повече хора да се вакцинират, особено в старшите възрастови групи, защото нека отново да повторя, това са хората, които боледуват по-тежко, които са в болници, за които това заболяване може да завърши зле. Така че нека да не се стремим да достигнем първенците, макар че не би било лошо, че от един ваш колега, журналист, много хубава такава аналогия, много ми хареса. Защо не следваме принципите на Малта, например, където вакцинациите са безплатни, не са задължителни и въпреки всички стари хора са се вакцинирали и хората са спокойни, а тръгваме към малтусянството, което казва, че епидемиите са нещо хубаво, защото намаляват броя на хората, нещо, което ние не приемаме. И по темата за мотивацията. Игра... Томбола с смарт-часовници. Това пък кой го измисли? Не знам. Не е ли аборигенска идея? Извинявайте. Даже виждам, че няма и желаещи. Даже. Те даже не се връзват хората и на тази идея. Ами, нека да видим как ще бъде. Всъщност много идеи се дават. Какви часовници давате вие? Знаете ли? Не знам. Кой ги раздава тия часовници? Не съм в течение, не мога да ви отговоря на този въпрос. Така ли трябва да се мотивират хората с смарт-часовници?
Аз мислих, че ние можем да мотивираме хората с това, което им показваме и това, което им казваме. За съжаление, трябва да призная, че особени успехи в това отношение нямаме. Аз мога да ви дам по-публично интересна идея. Ако доцент Мангаров, примерно, застане медийно, публично, и вие лично ударите инжекцията, няма ли да е по-ефектно това за обществото, отколкото смарт-часовниците? Да ми мога да опитам да говоря по въпроса. Ние сме приятели с доцент Мангаров и се надявам, всъщност определено виждам еволюция в неговите виждания по въпроса. Винаги сме били на едно и също мнение по отношение на ваксините. И така в последния месец той каза, който иска нека да се вакцинира. Ето дори доцент Мангаров каза, който иска да се вакцинира. Поискайте. Да ви върна към така актуалното състояние с тези ваксини. Като имаме, още ли имаме излишък? Имаме още, нали? Много количества имаме. Ами, тоест, държавата осигурила ваксини за повече от наличното население. А ще взимаме ли нови? 22-а година ще взимаме ли нови? Сега, 22-а година е възможно да се наложи да има друга ваксина. В смисъл друга с друг щам, евентуално, ако се появил. Това, което става с грипа. Тоест, това ще си стане една нормална противогрипна ваксина. Най-вероятно така ще стане. Даже четох, че има проучвания, които доста добри резултати показват за комбинирана ваксина срещу грип и коронавирус. Така че може и с една инжекция да стане. Към момента се очертават две инжекциите, но общо взето е възможно и България е свързана с договори, които са чрез Европейската комисия, така че доставени са ваксини действително по принцип за повече хора, отколкото ние сме, а на всичкото отгоре от нас 21-2% искат да се вакцинират. Така че да, остават ваксини. Тоест, смятате ли, понеже ето говорите и за Европа, европейските мерки, за европейските рестрикции, които ще ни накарат рано или късно да имаме и сертификати и вакцинация? Бавно и полека ще има ли задължителна ваксина? Задължителна не. Надявам се към момента, поне такова е решението, да не е задължителна вакцинацията. За някои категории хора, лично аз, пък и мисля, че съм подкрепена от моите колеги епидемиолозите, които обикновено ни обвиняват в това, че сме за по-твърди мерки. Да, за някои категории професии аз бих въвела задължителна вакцинация. При положение, че към момента не виждам разбиране в това отношение. А тези категории професии от една страна са застрашени самите хора, които ги изпълняват и те доста боледуват и някои от тях боледуват нелеко, а от друга страна, поради контактите си с клиенти и пациенти, те могат да заразяват други хора, така че би било добре да бъдат вакцинирани. Както виждаме и в страните с по-високо вакцинално покритие, за да постигнат оптимален ефект, да речем във Франция, в Германия, в доста други страни. Гърция ни е съседна страна. Виждате, че въвеждат задължителна вакцинация и въпреки определена някъде доста силна съпротива, тази мярка върви. Нека да кажа, съвсем наскоро четох в Румъния, сега вече се въвежда 14-дневна карантина за хора, пристигащи от България, които не са вакцинирани, не са боледували и нямат отрицателен тест. Така че дори съседна Румъния, в която не е толкова висок имунизационния обхват, все пак ще въведе такава карантина за нас, които по някакви непонятни причини не искаме да се вакцинираме. А смятате ли, ето това е като заключение, защото това е голяма тема, смятате ли, че правата на преболедувалите те първа трябва да се изравняват с тези на вакцинираните? Да, във всички случаи. Значи аз мисля, че това беше просто едно административно решение на Европейската комисия. Този сертификат за преболедуване да важи 6 месеца, а пък за вакцинация една година. Точно за това говоря. Предполагам, че това нещо ще бъде ревизирано, но всички, които са преболедували, ние, които сме вакцинирани, в някакъв момент вероятно ще се наложи да си направим ваксина, защото при повечето такива инфекции на дихателните пътища, все пак имунитета не е пожизнен, както ви дадох пример с морбили. И с оглед на това, че човек не може да познае, няма белези, по които да се разбере заболяването, дали ще протече много леко, което е в огромния процент пред младите хора, или пък някъде ще бъде тежко, е по-разумно да бъдеш вакциниран. Ние в епидемиологията делим инфекциозните болести по много категории, но една от тях беше болести, които могат да бъдат контролирани и такива, които не могат да бъдат контролирани. Могат да бъдат контролирани инфекциозни заболявания, срещу които има ефективна ваксина. Ето, оказва се, че и коронавирусната инфекция може да бъде контролирана. Нека да не се отказваме от възможностите за контрол, защото това е в нашите ръце. И последно изречение за изборите. Ще ги бъде ли?
изборите на 14-ти. Според математиците, точно пък тогава ще бъдем в пика на заразата. Ами аз не знам математиците как така определиха кога ще бъде пика на заразата. Ние епидемиолозите се въздържаме от такива смели прогнози, защото живота ги опровергава. И изборите във всички случаи ще ги бъде, защото вече два пъти се проведоха избори и то в относително напрегната епидемична ситуация беше първия път. Мрежата е готова. А дали ще ги бъде като резултат изборите, не смея да гадая. А, това е друга тема. Професор, ще ги бъде ли като резултат изборите е друга тема. Ами аз ви предлагам сега така да продължим. Ще ги бъде ли като резултат изборите и каква е политическата среда? Благодаря ви. Известният епидемиолог и съветник на здравния министър, професор Мира Кожухарова в нашото студио. Политическо напрежение, уважаеми зрители, умножено по две. По две. Не защото имаме две дами анализатори, не заради това политическото напрежение расте, а защото датата за изборите 14 ноември включва два избора. Важни и парламентарни, и президентски. Та, политическо напрежение по две, още повече в седмицата, в която стават известни все повече и повече имена за кандидат-президенти. Татяна Буруджиева. Как сте, госпожо Буруджиева? Отлично. Добре дошли в студиото. Не успях да закъсня. Добре дошли. Не казвайте сега. Румяна Коларова. Здравейте, госпожо Коларова. Професор Коларова, добре дошли и вие в студиото. Сега, от гледна точка на политическия пиар, така да кажем, и на стратегията в политологията и партийните тактики, генерал срещу професор, вижда ли ви се хубава битка? Вижда ли ви се професора, обратното ли е на генерала? Много е различно от гледна точка на управленски умения и опит. Абсолютно различно. По един начин, защото и двете кандидатури, за които така, под текста е, са хора, отиват да кандидатстват за президент от позиции, които са управленски. И двамата са били управляващи в някакъв ресор. Само, че този ресор е много различен. От тук и изключително различните умения управленски, които имат двамата. Втората разлика, която аз виждам, е в цялата им социализация, която е преминала през различна мотивация как се взимат решения. Защото, вижте, да си президент означава да можеш да управляваш ситуации и хора и да можеш да взимаш определени решения, освен всичко друго. Затова се спирам на тези две неща. Тук са категорични разликите. Отделно разликите са чисто личностни, професионално развитие. Много, много разлики могат да се видят. Плюсът е, че имаме двама реализирали се така в основната битка. Хайде да не изключваме другите кандидати, но реализирали се хора, които по-скоро има какво да дадат, отколкото какво да взимат. И тук вече е въпрос на преценка. И най-вече, понеже почнахте с пиара, въпрос на кампания. Страшно важно ще бъде всяка дума, всяко нещо, което се случва. И от вчера съм изкушена да дам един съвет. Знам, че деца казва, съвети се дават само ако се поискат, но все пак да си позволя да дам съвет на всички кандидати. Избягвайте агресията и негативната кампания. Просто всяко нещо, което се привижда, че е много хубаво, понеже е атака, понеже ще покаже на хората какъв лош човек там отсреща е моя опонент, всъщност в особено в имиджови кампании, каквито са мажоритарните избори за президент, е много зловредно. И само ще припомня кампанията срещу Първанов, която се беше развила, какъв той бил от село, че бил от Девчов, че каква туалетна ходел, че не знаел английски. Нищо от това не сработи. Кампанията срещу Радев, ако си спомняте, какво бил назначил, женен ли бил, не женен ли бил, не бил в политик, не бил такъв, не бил никакъв. Много
така предупреждавам всички опоненти на новата фигура, която се появи. Много важен. Веднага почна. Тласката разговора във важна посока, защото безалтернативен ли е Радев и това ли, това ли е името на президента, е тема, която може да развиваме. Да ви върна към кандидатурата. С какво Анастас Герджиков, ето направо ви питам, с какво професор Герджиков, госпожо Коларова, е силен играч, като е непартиен за ГЕРБ? С какво една такава непартийна фигура е добра? Първо именно с това, че е непартийна. И не само с това, че е непартийна. Сега тук аз искам да кажа, да допълня това, което Таня каза. Вярно, професор срещу генерал, ние казваме, нали, професорите са генералите в науката. Но вижте, много се мислеше, споменаха с имена на най-различни професори. И ако се замислите от всичките имена на професори, които бяха споменати, може би това е най-подходящото. Първо заради сектора, с който се свързва, защото образованието наистина има много ключова роля, но второ заради общността, която седи зад него. Вижте, Радев, когато се кандидатира, той беше пенсиониран летец. Нали? Това му беше. Професор Герджиков е в половината на мандата си. И всички... На втория си мандат, което е много важно. Да, Таня, благодаря. Което означава, че всички онези така хейтърски забележки, които се казват, че той злоупотребява с авторитета на институцията, са абсолютно неуместни. А те не са уместни, защото е ясно, че два пъти да бъдеш избиран в една академическа общност, при това ясно е, че там има и хора, които не те харесват. И това веднага си проличава. И вижте, аз нямам нищо против, когато видя някой човек от университета да критикува професор Герджиков. Той има пълно право, защото това е демокрацията. Ясно е, че в академичната ни общност има и такива, които го подкрепят. Явно те са мнозинство, след като сме го избрали за втори мандат, но и такива, които го... но все пак научна университетска кариера, нали, не няма общо с поста държавен глава. Да сте ректор, да сте избран за председател на съвета на ректорите, да сте бил преди това в кариерата си заместник ректор и заместник министър, това означава, че вие не сте обикновен учен. А вие сте човек, който мисли управленски за науката. А управленското мислене за науката е автентичното държавническо мислене. На всичкото отгоре, все пак аз имам опит като служебен министър и трябва да ви кажа, че в управленското си мислене за науката професор Герджиков е първо визионер. Значи, той е един от архитектите на реформата и в училищното образование, и в университетското образование. И второ, той е абсолютен работохолик. Аз винаги казвам, че той беше за три седмици през август месец, той прецизира две много ключови нормативни уредби, които направиха възможно оперативната програма наука и образование за интелигентен растеж. Значи, вижте, това е една много хубава комбинация, да, разбирам, която това е много... дава... да. Звучи странно, какво като стане, като обитава Дондуков две, какво ще прецизира? Това е научна кариера, госпожо Коларова. Това не е... Не, тук даже няма... Не става въпрос за министър-председател, за да говорим за управленската му кариера. Тоест, за министър нямаше да има никакви обструкции, според мен, ако беше се кандидатирал. Защо има такива гласове заради кандидатирането на професор Герджиков за президент? Вижте, това са гласове от хора, които според мен нямат никаква представа какво означава да бъдеш избран за ректор на Софийския университет. Защото само в Софийския университет избора на ректор е последното нещо, което става като избор. Във всички други университети първо се избира ректор, после се избират декани, тратата. Тоест, ректора, който се избира, си наглася как да си управлява университета. В Софийския университет избраният ректор е длъжен да работи с онези, които са избрани от другите. И факта да те изберат втори мандат означава, че избран измежду равни, всеки един от които има самочувствието, че е велик в своята област. Тоест, това е едно друго признание и хоризонтална възможност да управляваш и да караш хората заедно да свършат една работа, за да се развият. Това е големия плюс на господин Герджиков. А за ГЕРБ какъв е? Политическата стратегия? Какво? Излизане от изолация ли е? Защо Герджиков? Защо ГЕРБ избират Герджиков? Значи, аз винаги до този момент съм твърдяла, че изборите за президент са много важни за ГЕРБ.
И не защото, както каза вчера, доколкото си спомням господин Борисов, те не се интересуват, те се интересуват предимно от парламентарните избори. Това е така. Но от друга страна, за тях тези избори имат символен характер. И им трябваше да подкрепят, да издигнат или въобще да намерят фигура, която да препоръчат на своите избиратели под една или друга форма, която да покаже, че ГЕРБ може заедно да свърши нещо с по-голяма част от обществото, отколкото тази, която гласува за него партийно. Това е много важен символичен ход. Той не е ход да се връща ГЕРБ на власт. Той не е, и тук ще бъде трудно, разбира се, убеждаването на тяхната, на хората, които подкрепят ГЕРБ чисто партийно, че трябва и че това е важно да подкрепят, примерно, тази президентска фигура, която ГЕРБ е избрал да подкрепя, която няма нищо общо, нито той, нито вицепрезидента с ГЕРБ. Много е важно обаче за тях да постигнат това убеждаване, защото имат шанса, така поне ми се струва, че преценяват с този избор, да покажат по-голям процент доверие към себе си и в този смисъл, че наистина излизат от изолацията, която бяха поставили. Сега вижте, независимо от това какви ще бъдат резултатите, защото в края на краищата тук е ясно, че този екип, и като си има предвид и вице-президента, за който вече се говори, този екип влиза в изборите. Аз не обичам думата битка. Става дума за изборите. Да, в никакъв случай не е. Не е война, но е битка. Не знам, аз не мисля, че е битка. Мисля, че по-скоро... Битка, защото има победа и загубили. Как да не е по-скоро е някакъв вид състезание. Нали, аз не обичам битка. Така... В състезанието няма загубили. Тъй, нали, знаеш, да, това е ми от времето още на олимпиадите. Всички деца казват, дори те просто не... са тренирали за последно. Така, пак така печават да кажем, нещо. Че и в състезанието за президентски избори пак няма да има загубили. Ще защото... има, защото състезанието в политиката е състезание за власт. Това е битка. Дай да не спорим сега, да, излишно, добре, но е битка. Няма по-дълго коментирам. Да. Мисля, че може би за президента Радев това наистина е битка. Мисля, не, за всички е битка. Мисля, че за професор Герджиков това е по-скоро едно участие, при което той иска да покаже своята клас. В смисъл, това, което може, хората, които стоят зад него и възможностите, които отваря неговата кандидатура. Но, значи, да продължим, да, това, което исках да кажа, е, че с този си жест, първо, ГЕРБ наистина се отваря към гражданското общество. Защото няма, ето Таня това наистина каза, което е факт. Ние имаме толкова различни, 12 толкова различни факултета и в тях, в ръководството им, като редови членове, участват изключително активни граждани. Значи, това не са само преподаватели и учени. Mm-hmm. Това са много активни граждани. Студентите са същите. Имаме блестящи студенти. Така, това е гражданско общество. В университета има онова, което се нарича автентична свобода. Значи, много хубаво е, когато... Свободни и демократично мислещи хора, всъщност, в голямата част хората, които са в университетите въобще. Уважаеми гости, ако искате все пак, за да не посветим целия разговор само на тази част, ако искате и името на Лозан Панов да вкараме в разговора, защото също с голяма вероятност се говори вече, все повече са източниците, той ще бъде също издигнат от инициативен комитет, но подкрепен от Демократична България. Сега дълго време, разбира се, се отричаше, че господин Панов иска да става президент, но май така. Както се казва, и той на края на мандата. Май на там отиват работите. Герджиков е в средата на мандата. Той по-скоро е като Радев. Добре, двама са на края на мандата, другия в средата. Сега, вижте, първо, тук има няколко въпроса. Първият въпрос е защо партиите предпочитат кандидати, издигнати с инициативни комитети. Според мен е очевидно. Всяка партия, когато става въпрос за избори 2-1, и то на първи тур, имате огромно предизвикателство пред партиите. Представете си ситуацията, че издигнат личност, която вземе по-малко резултат, отколкото собствената им партия. Да не дай си Боже, тая личност да е тяхна, партийна. Как си представяте лидера, примерно, на, съвсем условно го казвам, на Демократична България, която все пак се състои от два субекта? Тоест не можем, нали, това е лидер само на едната партия, примерно, господина Тарасов. Господина Тарасов, примерно, се кандидатира за президент и получава по-малко, отколкото самата партия, нали, самото обединение. Така страшно зле звучи. Значи смисъла на президентските избори винаги е бил подкрепата партийната да даде възможност за разширение на избирателното тяло на партиите.
И сега мисля, че тази формула в 2-1 е по-успешна и по-някакси приемлива за партиите с по-малко рискове. Втория голям въпрос в 2-1 е какво ще се случи на втори тур. Сега, защо говорим толкова за кандидатурата на Герджиков? И защо аз винаги съм твърдяла, че много трудни ще бъдат изборите за Радев. Независимо, че повечето хора казаха, то предизвестено, то така вижте, нали как е. Защото първо на втори тур, парламентарните избори са на първия тур. На втори тур, по принцип, президентските избори имате по-ниска активност, освен в един единствен случай. И това беше при президента Желев. Ако си спомня, тогава на втори тур се разви една вълна, само и само да не стане кандидата, който водеше на първи тур. И заради това е другия фактор, който според мен повлия на този начин на избиране и номиниране на президенти, който наблюдаваме, защото по този начин се минимизира риска, с инициативния комитет се минимизира риска кандидатите на отделните партии, които те подкрепят. А в конкретиката, извинявайте само госпожо Буруджиле, да върнем към Лозан Панов. В конкретиката на Лозан Панов, какво искате да кажете? В конкретиката на Лозан Панов искам да кажа, че единственият начин да се улесни кампанията за втория тур на е да се дигне вълна. На Радев. Или срещу едните, тоест или срещу другите. Значи, дали срещу единия голям кандидат, защото те ще останат двама кандидати. Нали? Предполага се, че това ще бъде поради партийните ядра, кандидатите подкрепени от ГЕРБ и Радев, така, който има по-широка подкрепа. Точно това ми е въпросът. Де, значи какво електората на Демократична България ще бъде, така да се каже, принуден на втория тур да гласува за Румен Радев. Тоест това искат. Не, защо? Гласуваш... Не, казвам друго. Да. Че при гласуваш че за Лозан Панов, получаваш Румен Радев. Това ли е? Гласуваш за Лозан Панов, получаваш разцепване на електората на Демократична България, който предпочиташ да ще получи Герджиков, който предпочита ще получи Радев. И сега, пак ви казвам, втория тур е само президентски. Задава се въпрос. При една силно представяне на другите десни кандидати и основно на професор Герджиков, дали избирателите на Демократична България си направят труда да отиват за втори тур, специално за да подкрепят точно Радев, който е с облика на ляв кандидат. Така че заради това беше много важно каква е кандидатурата на ГЕРБ, за да си говорим колко лесна или трудна ще бъде кампанията на Радев. Защото при втори тур ще трябва да се привличат периферии. Тези периферии основно ще бъдат от избиратели на партиите, защото другите, как си ги представяте, не отишли дори на първи тур да гласуват, сега ще отидат на втори. Извинявам се, че толкова дълго. Да. Значи, първото нещо, което искам да кажа, че едва ли кандидатурата на Лозан Панов е смисъл за втори тур. Въобще там няма мисъл за втори тур. Мисля, че това е смисъл за електората на Демократична България, която виждате колко започна да се ерозира от страна на новия партиен проект. Продължаваме промяната. И значи в случая това, което се прави, издига се кандидат, който е свързан с най-специфичното искане на протеста, най-автентичното от гледна точка на Демократична България искане на протеста за реформа в съдебната система. И от тази гледна точка аз мисля, че това е много добра кандидатура. Сега тепърва ще видим коя ще бъде двойката, нали, коя втория човек, който ще бъде, защото това е много важно също така. Но това е кандидатура, която предполагам ще мобилизира едно ядро около Демократична България, което ще спре отлива към новия проект на двамата и в този смисъл, министри. Към Радев, така ли? Не. От тук нататък как това ядро ще структурира втория тур, според мен, абсолютно не се знае. Да. И не мисля, че Демократична България се интересува от това. Ясно е, всъщност за всички е ясно, че тези избори, с изключение на Радев, тези избори за всички останали партии са преди всичко парламентарни избори. И искам да кажа, че и за българите това са парламентарни избори. Защото е крайно време да се структурира управляващо мнозинство. Ефективно управляващо мнозинство. И тук искам да кажа, че най-важното на тези избори е именно структурирането на парламентарно мнозинство. Но тук искам да допълня нещо, което е много важно. Ако мислим кой от двамата кандидати за президент може да помогне
за структурирането на парламентарно, на работещо парламентарно мнозинство, определено това е професор Герджиков. Нямам никакви съмнения. Защото, вижте, дори бих казала, че сега, разбира се, ако беше създадено правителство в вече отишлия си парламент, това ще бъде най-добрия вариант за Радев, това ще бъде триумфално за Радев, но той доказа, че не е обединител. И от тук нататък не мисля, че не само политиците, но и избирателите, ако са разумни, ако преценяват какво се е случило, не мисля, че те ще тръгнат по същата пътека, която ги отведе до вече отишлия си, така печално отишлия си парламент. Нека все пак да кажа нещо друго, че чисто като професия и като своя професионален живот, така е професор Герджиков успява, казахме вече защо всъщност като ректор това е част от неговия живот, да обединява хората, да свършат общо нещо и да създава и каузи. В същото време обаче кампанията на двойката Радев Йотова, която вече започна, определено е центрирана и е фокусирана върху това да покаже, че тя събира достатъчно партии, които имат желание не само да подкрепят Радев, но които са абсолютно категорично основната част от онова, което може да създаде правителство. Защото това са така наречените партии на протеста, без Демократична България, която ще има свой кандидат, но която няма възражение срещу Радев и служебния кабинет особено. Така че тук нещата са много сложни. Продължават и остават сложни, защото наистина, и за един, да, и за другия кандидат. Аз ви предлагам всъщност, нека това да бъде финала на нашия разговор. Предлагам ви, понеже казахте за партиите на протеста, така да продължим. Една от тях, Изправи се БГ, ние идваме, ще говорят сега. Татяна Дончева, интересно е по какъв път поема тази партия. Така че аз ви благодаря. Таня Буруджиева, Румяна Коларова, а Татяна Дончева влиза при нас. Да, изненада няма. Татяна Дончева, лидера на движение 21, част от коалицията Изправи се БГ. Ние идваме в студиото на Българската национална телевизия. Госпожо Дончева, здравейте. Добро утро. Сега, ако ми позволите, разбира се, да използвам вашия политически опит и това ще бъде интересно в нашия разговор. Предполагам това, че сте обигран, опитен играч, опитен политик. И само да ви питам, на 14 ноември, като опитен човек, свършва ли политическата криза в България? Не. Или започва нова? Не. Нито свършва, нито започва нова. Има политическа криза. Тя има прояви в това, че е много трудно да се състави правителство на базата на един силно фрагментиран парламент и на базата на фактори, условия, хора и групи, които работят зад кулисите и които трудно се подават на анализ. Аз слушах внимателно двете ви събеседнички преди малко, които Румяна Коларова се опитваше да продаде тезата как професор Герджиков ще бъде много по-лесен съставител на едно правителство. Професор Герджиков ще бъде невъзможен съставител на едно правителство, защото той няма никакъв опит в тези отношения и никаква идея какво се развива зад кулиси. А когато кажете партии на протеста и партии не на протеста, които подкрепят Румен Радев, ще трябва да имате предвид, че не всички, които се наричат партии на протеста и са заявили подкрепа за Румен Радев, ще го подкрепят ефективно. А всъщност това е решаващо. Пример, Петър Стоянов, Георги Първанов кампанията, когато стана ясно, че Петър Стоянов беше подкрепен от всички на думи, но на дело не. И това му коства резултата. В съставянето на правителството е много важно да се минимизира влиянието на Бойко Борисов и ГЕРБ. Като това влияние не е само в прякото участие на ГЕРБ, до което те се домогват, за да внушат, че те са фактор, без който не може и че без тях не може да има и правителство,
а ще бъдат други играчи, върху които ГЕРБ и Бойко Борисов има влияние. Докато стоях в гримьорната, се извадих един цитат, който може би ще даде някакъв ключ към това. А защо професор Герджиков е номиниран от ГЕРБ? И какви очаквания трябва да му стоварим, влизайки в тази кампания? Това е част от неговото слово, което той е произнесъл при удостояването на Бойко Борисов като доктор хонорис кауза на Софийския университет. Това е станало по времето на неговото ректорство. И в това похвално слово се чува следното. За 6 месеца, един кратък срок, господин Борисов направи повече, отколкото е направил Стефан Стамболов за 7 години или Тодор Живков за много повече. Имаме пример за изключителен талант, съчетан с огромна всеотдайност, честност и честност, и дават плодове, които дават плодове не само за българския народ, но и за нашите съседи, които искаме да ни бъдат приятели. Номинирането на професор Герджиков от страна на ГЕРБ е израз на отношенията между ГЕРБ и професор Герджиков, които датират много по-отдавна. Заслугите на ГЕРБ за избора на професор Герджиков за ректор на Софийския университет, за налагането му като обществена фигура и съответно една, любвеобилност, почет, преклонение, любов от страна на професор Герджиков към Бойко Борисов. Това е, ортодоксален гербаджия, който не дава на ГЕРБ повече от привидна гражданска и отваряне към гражданска подкрепа. Това е просто кандидат на ГЕРБ, който няма нужда да бъде партиен активист, член на политбюро, на изпълнителна комисия, за да бъде верен на партията и вожда. Това ви е анализа по отношение на президентския вот. Сега, при всички положения, наистина той ще бъде съчетан с парламентарния. Ще гледаме едновременно да. кой какво тегли. Да, това е много важно. И това е много важно и много особено на тези избори. Президента Радев, Лозан Панов, връзката на Демократична България, за която вашите събеседнички говориха преди малко, според мене ще сработи повече в полза на Радев. Съдебната реформа, закриването на специализираните съдилища, отстраняването на досегашния главен прокурор и структурирането на съдебната система конституционно по по-различен начин, което всичко олицетворява Лозан Панов, е битка и кауза и на президента Радев. Но това не е битка и кауза на политическа партия ГЕРБ. Напротив, политическа партия ГЕРБ е работила, работи и ще работи против това. Така че тук привързването на електорат, на симпатизанти, на фенове, не е толкова по линията ляво-дясно, колкото по линията на истинските каузи. Постигането на успехи в онова, което разбираме под съдебна реформа, или поне постигането на значителен напредък, е свързано с единодействие между парламентарно мнозинство, което изповядва това като своя цел, като своя верою, и президента. Ако президента има друго мнение по въпроса, тази реформа ще бъде де-факто блокирана. Така че професор Герджиков е на практика стопер за такава реформа и за такива действия. От партиите, които подкрепят президента Радев, ще откроите такива, които на думи подкрепят съдебна реформа, но с действията си фактически я препятстваха в изминалите два парламента. И винаги ще калкулирате колко гласове ви трябват. Дали проекта на Петков Николов, на Асен Василев, на Асен Василев и Кирил Петков, теглял нещо от Демократична България, или теглял от нас, или теглял от Има такъв народ. Значи трябва да е ясно следното. Проекта Петков Василев изповядва радикални промени в съдебната система, без те да са доминанта и без да има някакво голямо разбиране по въпроса там.
което е логично, защото това са икономисти и финансисти, които не са длъжни да разбират непременно от съдебна система, но те разбират с кожата си, че казуса със съдебната система трябва да върви съпътстващо. В тези избори, които сега идват, смятам, че няма нужда да слагаме толкова много акцент в обясняване на това от какво ще се състои съдебната реформа, защото ние обясняваме на два избора вече и защото няма никакъв смисъл от повече просвещение. Който трябва да знае какви действия трябва да бъдат извършени, той го знае. Който пречи на тази работа, независимо, че публично се кълне, че ще я върши, той също ще пречи. А какво всъщност ви изразявате сега съмнение нещо за Петков? Напротив. Смятам, че партията на новата формация, така. Промяната продължава. Продължаваме промяната. Демократична България и Изправи се, ние идваме. Трябва да действат, да си взаимодействат в абсолютно последователност, като Продължаваме промяната да поеме повече тежест в икономическата сфера, където те имат повече експертиза от останалите. Демократична България да си поеме по-големия товар върху съдебната реформа с всичките разновидности и ние да поемеме по-голяма тежест върху социалната част, върху която смятам, че сме по... Сега, тук изпреварвате, госпожо Дончева, купища въпроси, защото вече тройката я обявихте, коя е тройката. И това ме лишава от въпроси да питам нещо, което ще ми се ядосате. Въобще кой ви каза, че ще влезете? Ами ако Изправи се, БГ, ние идваме, въобще не влязат. Така. И по-скоро по друг начин да ви задам въпроса. Нанася ли ви щети Кирил Петков и Асен Василев? Нанасят ли ви на вас щети? Ние играеме на два избора, в които ни обясняват, че ние сме под чертата. Не можете да ни оплашите с това, че сме под чертата. Нашето присъствие в парламента, в тези две парламентарни легислатури, показаха, че и с малка парламентарна група, когато в нея има сериозни хора, има много хляб. Никой не може да изчисли дали повече гласове биха се събрали, ако ние бяхме се обединили в едно, в някаква коалиция, която да се състезава единно, или бихме получили повече гласове, ако се състезаваме по-отделно. Атаката срещу нашата парламентарна група и срещу коалицията в този формат, опитите да бъдат избирани играчите в игрището, показва само страхове и показва, че тази група и тази коалиция пречат на хората, които редят карето. Аз мисля да продължим да пречим и мисля, че българските избиратели също ще преценят, че има място и роля и за нашата формация и парламентарна група. Ако влезете, сте заедно. Ако не, колегите нещо искат да направят ли с микрофона? Малка корекция искат, извинявайте да ви направят на микрофона. Разбирам, ако влезете в парламента, управлението е ясно. Ако не влезете, ще имате повод да не харесвате Петков и Василев. Аз ви предлагам да не говорим с ако влезете. Ние сме доказали на два парламентарни избора и на две кампании, че независимо от всичкото това ако, което се провлачваше от началото до края на кампаниите, ние сме вътре. Така че да не говорим с ако. Разбира се, ние сме опитни, както казвате. Тоест, ние сме били и не сме били, така че това няма да промени живота и няма да ни направи противници на Петков и Василев, нито ще ни направи противници на Демократична България по отношение на уния цели и ценности, които изповядваме. Но вижте колко интересно, госпожо Дончева. Някой повечето ви харесва точно заради такава каквато сте, че сте пряма, че си казвате, че сте остра, че анализирате, нали? Това е ясно. Обаче вижте какво направиха Има такъв народ. Превърнаха ви в края на сегашното управление на мандата на парламента в знаме. Казват, стига с Дончева. Това е образа, който не трябва да влиза в парламента. Баста, идват новите. Просто стига с Татяна Дончева. А щом драгите ИТН-та ме привърнаха в знаме, с което се борят, което за първи път се случва от 30 години, да бъде посочен някой от някой отбор и да кажете, той не трябва да бъде в игрището, това означава първо комплимент. Вие сте опасен за тях човек.
Да, аз съм опасен човек, защото имам очи и глава, за да преценявам не според това, което те артикулират, а според това, което те правят. Когато аз ги улових, че те седмици наред бавят комисии, че отлагат правна комисия, че не слагат в дневен ред това, което трябва и че прекалено много се подлагат на сугестията на ДПС и уедисват за всичко от парламентарна програма до определени законодателни решения. За мен е ясно кое и защо се случва. Няма никакъв проблем. Мога само да им кажа, че те не са тия, които ще се избират кой да играе в противниковия отбор. Както знаете, в противниковия отбор играе който не трябва за тях. Така че... Сега, госпожо Дончева, току-що от колегите горе от апаратната, разбирам, че наш зрител, волно или неволно, е професор Анастас Герджиков. Гледал ни е, т.е. вас ви е гледал, докато говорите. Иска да се включи, може би, реплика да направи. Така че включваме ви, професор Герджиков. Добро утро. По повод на какво всъщност имате желание да отговорите? Здравейте. Здравейте. За съжаление, аз изпуснах началото. Моля ви по-високо, да, не чуваме, не ви чуваме добре. За съжаление, изпуснах началото на вашето предаване, но мои колеги ми се обадиха разтревожено от университета, за да ми кажат, че госпожа Дончева лъже и обижда и мен и университет. Не е вярно, че Софийския университет е присъдил титлата почетен доктор на господин Бойко Борисов. Не е вярно, че аз съм говорил словословия за него. Това е лъжа. Очаквам госпожа Дончева да се извини незабавно и на мен и на университет. А господин Герджиков, аз намерих това в интернет снощи. Ако наистина това е така, аз ще го проверя и ще ви се извиня. Аз виждам, че надписът отдолу е кой може и кой трябва да управлява, кой иска и кой може да управлява. Сигурен съм, че госпожа Дончева иска да управлява, но ако събира информацията си в интернет, явно не може. Съжалявам, в интернет е информацията. Ние сме електронно общество. Господин Герджиков, доволен сте от отговора, така ли да разбирам? Не, разбира се, ще бъда доволен, когато получи извинение. Да се включите, ако имате желание, в разговор. Да. Ще давам интервюта от понеделник. За два дни вече три пъти бях залят с помия, преди да съм обявил дори официална кандидатурата си. Тоест, чака ви труден старт, така ли казвате? Подгответе се за интервюта от понеделник, за да така канализирате журналистически интерес върху вас. Добре, само ви моля в аванс това, че вие ни потърсихте, че вие звъните в Българската национална телевизия. Защо приехте да сте кандидат за президент, подкрепен от ГЕРБ, СДС? Отговори на всички въпроси ще дам утре след обявяването на моята кандидатура. Това е всичко. Добре, благодаря ви. Ще бъдете лаконичен и няма да се получи разговор. Анастас Герджиков, който поиска да опонира на нашия събеседник Татьяна Дончева. Добре, да ви върна до по-глобално, да се отстраним от злободневието на картината. Ходовете, тъкмо този политически анализ, госпожо Дончева, за който ви помолих. Ходовете напред. Проекта на Харвардите, на двамата Харварди, спадането на тежеста на Има такъв народ. Аз смятам, че проекта на Харвардите ще измуче най-вече Има такъв народ. Защото в Има такъв народ бяха стоварени най-много очаквания, които не почиваха на никакъв анализ на това, на кои хора се дават очаквания. В крайна сметка, предпочитам да подкрепям правителство от хора, които са били в управлението и имат експертиза за това, отколкото на продавачи на шнорхели. Защото колкото да натискат хората да има правителство, непременно да има, а с каквито и да било хора, в крайна сметка не може да се предоставя властта на хора, които нямат никаква идея за това какво се случва. Никога не са виждали реално управление. Смятам, че вече от позицията на времето, че Слави Трифонов правише опит с правителство на малцинството да върже достатъчна част от парламента, за да може да диктува на това правителство. Той на практика не беше готов да позволи на едно грамотно и консистентно правителство да работи, да управлява, да прави нещата.
Може би финал на този разговор, инженерстването в българската политика. Как гледате на този въпрос? Все повече гласове, че сме терена между интересите на всякакви сили. Инженерството по отношение, особено на такива малки държави като нашата, които са на ключово положение, е неизбежно. Въпросът е, че инженерите в последните 10 години, особено ярко изразено, все повече избираха хора, които нямат никаква представа от дейността, за която се намират на терена. Аз смятам, че какъвто и треньор да има един отбор, ако в игрището няма хора, които могат да играят, това е празна работа. Но в продължение на няколко години на игрището имаше напълно несъстоятелни хора и кукловодите се научиха, че те са много удобни, защото никога не задават въпроси, изпълняват някакви поръчки, свършват с поръчките и те ги приключват. Единствената ми надежда, лъч надежда, че кукловодите все пак ще разбират, че трябва да има и играчи на игрището, е обстоятелството, че те похарчиха проекта Слави Трифонов за има няма 4 месеца. Минаха го през 2 избора, за да се окаже, че това е напълно несъстоятелно и като задание, и като подбор на персонажи. Да, това аз не поставям под въпрос дали те ще влязат в сегашния парламент. Те ще влязат в сегашния парламент, но с доста по-малко хора и общо взето ще залезе, защото кауза не се вижда там. Да изчегъртаме Бойко Борисов, позволете ми, не може да е кауза на нищо. Щом Бойко Борисов е присъства от 15 или 20 години в българската политика, той има своя следа. Ние смятаме, че тя е негативна, че тя е причинила регрес на държавата, опростачване на нацията. Но така или иначе, това е вече факт и то не може да бъде чегъртано. То ще си остане, като някакъв спорен етап. И ако нещо трябва да направим, то са изводи какво трябва да променим, как да го променим и да се постараем да не го допускаме. Да, интересно нещо са политическите анализи и обратите в тези анализи. Беше интересно с госпожа Дончева, само в името на обективността да кажа, че изчерпили се и има такъв народ и как го казахте, без кауза, партия без кауза. Утре Ива Митева ще има възможност да отговори, когато ще ни гостува в нашето студио. Така че интересно е това. Какво партия без кауза? Без кауза не можете да... с едното изчегъртване на Бойко Борисов да смяташ, че това ти е каузата. Предстои и утре интересно предаване Татяна Дончева днес. Архитект Виолета Комитова, министъра на регионалното развитие и благоустройството в студиото на нашето предаване. Госпожо министър, добро утро и добре дошли. Добре утро, добър ден, добре вечер. Заварила. Много се радвам, че сте тук. Екип. Аз също се радвам, че сте тук. Може да продължим нашите приятни срещи, за да си говорим по важни теми. И защо казвам важни? Защото седмицата на протестите на строителния бранш пак бяха на улицата. Да. Ще да кажа, вашите колеги, не, вашите опоненти бяха на улицата, пак протестираха. Но ето сега възможност в ефира на нашето предаване и да кажете въобще на целия строителен бранш защо тяхното обвинение, защо ограничавате плащания, защо не се поддържат пътища, защо не продължават започнати вече стари ремонти на пътищата. Ами, вие много въпроси ми зададохте, но да започнем от някъде. Първо за целия строителен бранш. Това абсолютно не е вярно, тъй като по данни от Националния статистически институт България има повече от 21 000 строителни фирми и там са ангажирали повече от 155 000 работници. Официални данни на НСИ. Тук говорим за може би около 28-30 фирми. Не мога да им кажа точно колко са работниците. Сега проверяваме те колко работници наистина имат и как ги осигуряват.
плащат ли им заплати и така нататък, не мога да кажа, но това е 0, не знам колко процента от общия брой на строителните фирми. Да, т.е. казвате 30-тина фирми, нарочно са организирани да протестират. Не казвам, че са нарочно. Казвам, че са малка част от строителния бранш, защото това са фирмите, които вземат пари системно от държавата, за да ремонтират пътища. Това са една особена категория фирми, която от години е зависима само от държавните плащания. Докато всички останали фирми се състезават на полето на пазарната икономика, които правят други строежи до 21 000, или колко си ви казвам, са в други условия. Тоест тези фирми първо се намират в привилегирована ситуация, от една страна, от друга страна не са в толкова щастлива ситуация, защото винаги зависят от бюджета. И сега какви договори са си подписали? Те са в пълна зависимост. Подписали са си едни 5-годишни договори, че ще ремонтират пътищата на България, но при наличие на бюджетни средства. Какво заварва служебното правителство в края на април? Бюджет от 382 милиона на АПИ, раздаден на фирмите, за ремонти говорим, на пътища, не за ново строителство, и на фирмите дадени с задания, ги наричаме ние, едни текстове, по които те трябва да работят, с сметки, с описания, задания още за милиард отгоре. Да копаят, да ремонтират всички пътища на България. Но в договорите пише, че това е, нали, липсата на тези пари, които видимо са повече по договорите, ще се плати, когато има бюджет на АПИ. И сега, към днешна дата АПИ няма такъв бюджет. Затова фирмите си работят цяла година, без да имат бюджет. Те си работили така поне 4 години назад по този начин и на края на годината по някакви неведоми пътища са им се плащали тези пари. Затова в момента техният протест е, според мен, е политически мотивиран. Аз не го приемам, че е протест срещу мен. Това е срещу политическите кампании, в които участват много политици. И в никакъв случай не мога да кажа, че ние сме опоненти с тези фирми. Ние с тях се срещаме често. Последните седмици имахме няколко срещи във връзка с една комисия с участници от различни министерства. Преговаряме за това как да уредим по-нататъчните си отношения и вече имаме 3 варианта на решение. Следващата седмица ще почнем да ги дискутираме фирма по фирма. Да, какво смятате за разумно? Как да стане това? В момента, като говорим, че това са държавни плащания, договори, които са вързани с бюджета, започваме от бюджетната дисциплина. Знаете, че с актуализацията на бюджета ние успяхме, не че е моя заслуга, заслуга на народните представители, на нашите колеги. 100 милиона ли колко си? 100 милиона за зимно поддържане. Това е идеалната сума, която на нас ни върши работа за зимното поддържане. Защо това? А преди повече ли е било? Защото знаем от предишни години, че зимното поддържане е между 60 и 80 милиона. Тоест, ние сме гарантирали парите. Тези бюджетни средства искаме да ги дадем на тези фирми за тази зима, да си направят зимното поддържане, както са го правили в предишните години. Тук отваряме една скоба. Служебното правителство завари тези фирми с неплатено зимно поддържане за миналата година. За миналата зима. Дори. Толкова задължения има държавата към тези фирми, но ние сега за тази зима имаме 100 милиона и бихме искали с тези фирми. Трябва да съставим ни документи по техните договори, да продължим. Сега това, че е гарантирано зимното почистване, както се казва, е супер. Нали? Добре, че сте го уредили. Да. Обаче вие помните ли ГЕРБ на времето как казваха, как ловят снежинките във въздуха? Помните ли го това? Как почистваха зимно. Не мога да капне капка снежинка в София, защото чакат снегорините снежинките. Така казваха. Сега какво ще направите вие повече, че да е още по-добре изчистена? Не мога да ви кажа как ще се случи процеса, колко количество сняг ще падне, колко интензивно, но ние в момента искаме да договорим отношенията с нашите фирми, тъй като те трябва да започнат подготовка за това зимно почистване. Има предварителни покупки на сол, на инструменти и така нататък. Искаме по-отдалече. Добре, тази част от бюджета е осигурена. Да кажем. Сега другата част казахте за започнатите и според протестиращите строители нефинансирани започнати пътни ремонти. Третата част, с която вие много се бунтувате, госпожо министър, е авансовото плащане. Нали? Винаги казвате, не може да се раздават и да се плащат пари. Само че онзи ден слушам Емил Хърсев, който казва, не е престъпление авансовото плащане. Никоя една държава не може да надхитри световния бизнес и световната практика. Какво укоримо има в авансовото плащане?
Авансови плащания имаме само за строителството на Хемус. Ние там сме установили, около милиард сме раздали. Укоримо ли е това престъпление? Не казвам, че е укоримо. Дадено е без обществени поръчки по процедурата инхаус. Аз бих го приела, наистина, ако имаше фронт да строим по всичките отсечки на магистрала Хемус. А ние строим само по отсечка 1, 2 и 3 с обща дължина 51 и 300 км. Останалите отсечки са в процедури още. А там също сме раздали аванс. И сега пример давам. Пример за отсечка 7. На вашата фирма сме дали 100 милиона. На отсечка 7, понеже ще се прави ОВОС, мина през защитена територия и прочее, ще строим примерно след 5 години. Какво става с вашите 100 милиона във вашата фирма в тези 5 години. Не казвам, че е укоримо. Винаги съм казвала, че има един огромен риск парите от фирмите да изчезнат, докато дойде време да се строи, или по някакви други причини фирмите да фалират по причина на световните икономически показатели, неумишлено да фалират, и риска остава огромен за държавата. Никога не съм казвала, че е укоримо. А ще намерите ли тогава този сложен баланс между това да се строи само с разрешение, както трябва по закон, или така трябва по закон? Да, така трябва. Разрешително за строеж. Много се радвам, че сте го разбрали. Логично е да го кажа това нещо. Значи да, обаче вижте баланса между това да строиш наистина с изрядни документи и това да спреш строеж, за да не могат хората да кажат Северна България, Комитова спря магистрала Хемус. Това е чиста лъжа. Комитова не е спирала никакъв строеж. Аз съм казала вече в Дарик Радио, ако някоя фирма е получила от мене заповед да спре строителството, да изпрати известие до вас, не до мен, не до регионалния министър. Там казах в радиото, не е поступило нито едно известие. Сега обявявам във вашия ефир, ако регионалният министър Комитова е спряла някъде строеж, моля, изпратете вашето оплакване в тази телевизия, за да го коментираме после. Аз такова нещо не съм извършила никъде. Това е просто лъжа, която е свързана с предизборната надпревара. За съжаление, не е много коректно. А наричате ли предизборна надпревара обещанието, че Хемус щеше да я има 2024 година? Разбирате ли, че това е невъзможно, тъй като наистина Хемус ще го има 2024 година, но в първите 50 км след Ябланица. Следващите 50-60 км са в процес на отчуждаване. Отчуждителни процедури. Там лот 4 заварихме незаконно строителство. Открихме и ни злоупотреби със собствеността, но това е друга тема. Друг път ще ви ги разказвам. Така че ние си опитваме служебното правителство да завършим отчуждаването на 4, 5 и 6 и януари месец следващата година да започнем строителството на 4, 5 и 6. Да. Това ни е така най-напредналата част от отсечка Хемус. Много ще се радваме, ако това започне, без значение кое правителство ще дойде. Ние сме си поставили за задача служебното да завършим отчуждителните процедури, за да може което и да е следващото правителство да открие фронт за строителство. Тоест, все пак магистралата е за всички наши хора. Тоест, госпожо министър, не е имало вариант въобще Хемус, така като гледате, като ревизирате, като гледате договори, не е имало вариант да бъде готова 24-та година. Слушайте, най-бързото строителство е незаконното строителство, но може да се построи всичко много бързо. А правите ли такъв извод, че в България до сега, което е построено бързо, е незаконно? Всичко, което се строи бързо, е незаконно. Но какво означава незаконно строителство? Означава вие да си купите апартамент без нотариален акт. Ще си купите ли такъв апартамент? Не искам. Няма да искате, така. При нас, в инфраструктурните проекти, незаконното строителство е много отговорна работа. Ще ви кажа защо. Така, при незаконното строителство няма строител. Никой не се подписва на никакви документи. Никой не носи отговорност дали тази стена, която сте построили, няма да падне. Или то път дали няма да се огъне. Никой не носи гаранции. А пък парите са сложени в строежа. Това е една много лоша форма на строителство. При нея най-често се незаконно приемам само за спешни аварийни ремонти. Когато нямаме вече друг изход, наистина го приемам като крайно решение. Но когато правим такъв дългосрочен проект, магистрала Хемус, нали, тя не е за 5 стотинки, това е много скъпо нещо, за 4 милиарда и половина. Когато правим язовири, които са, ако се спука стената от незаконно строителство и залеем прилежащите населени места, когато правим сгради,
сгради, където може да отрепем хора от незаконно строителство, от липса на отговорност, това е много тежка щета. Тя не струва пари. Тя е много повече от Разбира пари. Разбира се. И ето сега, аз подозирам, че за много повече от пари говори Богдан Милчев. Познавате ли го, господин Милчев, от Института за пътна безопасност? Той казваше да дадем сега Комитова на прокурор, защото бездейства, защото остава автомагистрали без ръководство, защото Тракия е в окаяно и опасно, казва Института за пътна безопасност, опасно положение. Да. Това са неща, които господин Милчев се занимава с някаква пътна безопасност, но аз точно не мога да му разбера концепцията. Най-вече се интересувам откъде се финансира, но ще ви кажа, че в темата за пътната безопасност в България има още няколко института, няколко агенции, регионалното министерство, виждам, че е най-виновно, и имаме и Държавна агенция за пътна безопасност. Мисля, че нейният шеф е госпожа Малина Крумова. От всичките тези институции обаче... Тоест не му вярвате на Богдан Милчев. Господин Милчев крещи само срещу регионалния министър. Сега той трябва, ако си грижи за това нещо, за Тракия, ще кажа едно нещо, което на мен ме прави впечатление. Билбордовете разсейват водачите, имаме множество катастрофи, да се приборим да ги махнем. Борили сме се, аз съм се борила някога. Трудно замахане. Отливането и вливането в крайпътните обекти, например, една бензиностанция, е забранено от аварийната лента да имаме на шлюз за намаляване на скоростта. Трябва да има една четвърта лента, в която вие да се отклоните от скоростния път и 150 метра да е дълга и 150 метра да се влеете в пътя. Това нещо по магистрала никъде го няма. Аз го виждам с очите си, без да съм се занимавала с пътна безопасност. Ако трябва да говорим за сериозни проблеми на пътната безопасност, аз съм готова да говорим. Между другото, господин Милчев, сме го включили в една комисия сега. Тази наша комисия започва да проверява ремонтите на пътища, които се вършили фирмите, които протестират, не заради протестите. Искаме да видим дали са направени ремонтите както трябва, като количество, като качество и дали са устойностени правилно. Защото ремонтните работи са много такива обтекаеми. Тук кръпка, там кръпка, как се изчислява това като количество. Затова господин Милчев е включен в тая комисия, заедно с всички останали участници. Ето ще имате възможност да контактувате, да получавате и критика, нали? Не искаме за да го включим, да работим заедно с него. Нашия институт по строителни... А само да ви питам, госпожо Комитова, казвате за билбордовете, че не одобрявате никак тия стотици билбордове. Те разсейват водачите. Това позиция на министерството. Държавата ли е тази позиция да се премахнат билбордовете по магистралите? Моята лична позиция, когато говорим за пътна безопасност, е, че колкото повече билбордове има на един скоростен път, където водачите поддържат висока скорост и трябва да карат с повишена концентрация, толкова повече се увеличават катастрофите. Ще ви кажа една магистрала в Австрия, по която всички сте минавали, има през Виена към Германия и така. На тази магистрала през по-големи разстояния има само един билборд, който представлява на черен фон един бял кръст. Нищо не пише на него. Това са билбордовете, което означава внимание, водачи. Тук се поддържа висока скорост. Не се разсейвайте, защото живота си е ваш. Аз ви казвам, много са елементите. Не, питах ви дали това е позиция, дали нещо не предстои махането на билбордите в България. Това е... В предишни дискусии съм наясно, че има хора, които са на моята позиция да махнем билбордовете, ако сме загрижени за пътната безопасност. Май ни други хора казват, о, как ще ги махнем? Ни това е бизнес! Ни това е бизнес! Какво не интересува пътната безопасност? Добре, сега понеже имате, нали, срещате особено в последните седмици архитект Комитова, много критики срещате. Аз пък сега ви предлагам да се похвалите с нещо. Вчера обявихте добра новина. Блага вест за перничани. Най-важно е за перничани. Най-важно е да има хубави новини за Перник. Да, така. Обявихте, че Драгичево София вече в две ленти тръгва, така че какво отпушихте там? Някакъв голям проблем ли? Големи затруднения. Заварихме път, който се ремонтира и отново изчерпания бюджет на АПИ поради наличие на 0 лева. Няма пари да се направят мантинелите след много дълги умувания от регионалното министерство, от бюджета на регионалното министерство. Уважаеми колеги от регионалното министерство, ако случайно останем без пари в края на годината, да ми простите, тъй като 1 милион отделихме за мантинелите на пътя София-Перник, който е много важен за нашите граждани. Между другото, по тази тема искам да ви кажа, че там смятаме да имаме още една добра новина. Става дума за язовир Студена.
Надяваме се съвсем скоро да въведем язовир Студена в експлоатация, тъй като може би не знаете, той се намира в строеж. От 2012... не ме гледайте така. Строеж, криза имаше, ревизоро реши кризата, напълни язовира, а пък вие сега той се строи от този язовир. От 2012 година язовир Студена е започнал да се проектира, от 2015 се строи, до днешна дата продължава да се строи язовира. На 3 септември бяха направени 72 часа проби, което много ме радва. И ако всички останали документи по този 10 годишен строеж са окей, ние ще го въведем в експлоатация. Този строеж и ще го завършим, което мене много ще ме радва, защото когато един язовир в строеж пък е пълен с вода, не ми харесва. И дори може би този строеж обяснява защо някога язовир е бил изпразнен от към вода. Как ще строите язовир с вода, да правите язовирна стена? Така че, може би това обяснява липсата на вода преди години. Аз това наскоро го установих, без да искам. Не съм го търсила. Просто постъпват документи, които са свързани с 72-часовите проби. МРРБ е възложител на този строеж. Всички са знаели, че това е строеж, но и аз доскоро не знаех, че язовира е строеж. Така че това е, което мога да ви кажа за Перник. Ще имаме завършен язовир, тъй като знаете колко е критично там това за водоснабдяването. Разбира се. Две новини за Перник. Добри, за Драгичево и завършен язовир. И завършен язовир. Сега, за времето си, когато сте начало на регионалното развитие и благоустройството, госпожо Комитова, най-добре сигурно трябва да сте разбрали, че строителството и благоустройството са, как да кажа, символа за политически успех на властта. Ако може едно правителство, един кабинет да строи, значи успешен. Да. Страхувате ли са? Няма нужда да отварям скоба, да казвам на времето. Помните ли как, пак я цитирам, Лиляна Павлова, идваше с едни карти, показваше, тръгва пътя, спира пътя, Хемус е готова. Не. Госпожа Павлова беше обещала Хемус много, много по-отдавна да бъде готова. Се. Всички сме чували това. Така, точно за това го казвам. Да. И нали, едни графики, карти, работи, вие нищо не носите. Нищо не носа. Карта имате, ни схема, нищо не обещавате. Не казвате, ще построя Хемус, ще построя Черно море, ще построя тунел по Чипка, ще построя Кресненския тунел. Нищо не обещавате. Нека да. Ако бях предизборна кампания, сигурно доста работа щях да обещая, но... Нека да се върнем на тази застроената среда или урбанизираната среда, както ние наричаме в академичните среди, не започва от нас и няма да свърши с нас. Това искам на всички да е ясно. Хора преди нас са строили, по време на нашия живот ще строят и след нас ще продължи да се развива тази застроена среда. Това включва цялата пътна инфраструктура, ВИК, сгради и прочие. Всеки, който поставя разделителна ивица, аз строих до тук, аз от това политическо говорене последните месеци, си отчитам една моя грешка. Трябвало, като стана служебен министър, да отида на всички пътища и с една дебела черта да напиша до тук строи ГЕРБ, от тук нататък почва да строи служебното правителство. На пътя. Но сега като свърши служебното правителство, ще мина с една блажна боя и ще сложа черта. До тук беше служебното правителство, тук нататък да почва да строи следващото. Това разделяне на пътя, тази черта, няма никакъв смисъл. На никого не помага. Така, затова аз това много се внушаваше. Тези строят, онези не строят, никога не съм казвала, тези строят бавно, тези нищо не правят. Аз поех тези задачи да продължим всичките строежи, които се водят в регионалното министерство. Между другото, те са повече от 2200. Вие ме питате само за Хемус и за пътищата, но ние ръководим 2200 строежа. Само 1000 и кусур сгради имаме санирани по оперативната програма, имаме други проекти, имаме страшно много свлачища, водопроводи, 2200 обекта сме заварили, които се строят и ги продължаваме. Но не сме сложили никъде черта. До тук е изида ГЕРБ, от тук нататък служебното правителство и после още една черта. Защото, ако слагаме такива черти, господин Любенов, никога няма да направим наша катедрала. Ще ви кажа за средновековните катедрали. Някои от тях са строени по 500 години. Започвани са при един крал, падали са при друг, продължавали са при четвърти, при пети. 500 години са 10 поколения са минали. Ние днес не казваме катедралата на крал Любенов. Ние казваме катедралите на Франция, готическите катедрали на Германия. И аз, защото всички следващи са продължавали процеса, който е започнал от техните предшественици. Наистина и не знам това... как да ви върна този клас. Не знам как да ви върна.
И за това ви обяснявам, че смятам, че пътищата, водопроводите и строежите, които правим ръба са на България. Разбира и не се, приемам, да не приемам разделителна черта. До тук бяхме ние, от тук нататък са другите. Понеже втори път само казахте водопроводите, искате ли две думи за Копривщица само? Да, само се. Две думи, защото хората излизат на протест, казват, да, че цялата канализация течава по Копривщица. Точно така. Сега пред вас стои един регионален министър, който е виновен за цялото водоснабдяване на цялата територия на България. За това, че спря водата в село Кръстевич през август, за това, че на Брестовица имат манган, за това, че в Хасково има уран, за това, че на 22-ри им се спука чугунената тръба в Хасково, сега, че в Копривщица има други. Пред вас е виновното лице. Може да ме обвинявате, да ме линчувате, може да ме обесите, ако искате. Но ВИК мрежата е много устаряла. По-голямата част от времето още на Тодор Живков. В регионалното министерство се финансират малки проекти, общия обем е около 20 милиона годишно. Финансират се от ВИК холдинга проекти, финансират се някъде частично от общините и в момента с районните прединвестиционни, регионалните прединвестиционни проучвания, всяка област на България може да получи 100, 200, 300 милиона за ВИК проекти. Аз ще се запозная с този случай. Вероятно става дума за стара мрежа, която трябва тотално да се поднови и ако можем нещо да направим, ще го направим сега. Ако не, ще бъде включен в план за следващата година. Това мога да кажа. Авариите са по цялата територия на страната. Хората с право се бунтуват. И аз да нямам вода, и аз няма да съм много щастлива. Водата го определям като вече като стратегически отрасъл за България. В регионалното министерство много работим последните месеци по водни проекти за всички области. Да. На... Добре, благодаря ви. Хубаво интервю направихте. Благодаря ви. Архитект Виолета Комитова, министър на регионалното развитие и благоустройството. Ще се видим скоро. Започват реклами по БНТ. И нашият маратон с все по-интересни гости продължава. Емил Димитров Ревизоро, бившия екоминистър и политик, и депутат, и шеф на митници. Ама да не ви връщам пък чак толкова в творческата ви биография, господин Димитров. Здравейте и добре дошли в нашето предаване и нашата телевизия. Сега дълги години вие бяхте и вие сте ревизора на държавата. Да. Дълги години вие ревизирахте. Само че като че ли ви взеха тая титла, вече има други хора, които ревизират държавата. Ето, например, сега двамата бивши харвардски министри, Кирил Петков и Асен Василев, искат да ревизират, искат да борят корупцията. Казват повече така не може. Почтенност и нови дела в политическата система. Така че искам да кажа, оставете си ревизоро на някой друг. Както се казва, всеки трябва да върши това, което не му е работа. Те точно кога са учили за ревизори, кога са работили, какво образование имат, защото при нас беше така, трябва да си с икономическо, за да бъдеш ревизор или юрист, за да бъдеш началник, трябва да имаш и двете. Предполагам, че те имат много стаж, специалност, предполагам, че много актове са внесли в съда, свършили са осъдителни присъди или просто имат желание нещо да направят и сега в момента го коментират. Такива много има желаещи да се правят на ревизори. Няма лошо. Въобще, как ви се вижда ревизията в държавата наистина от месеците на двете служебни правителства? Видях, че има министри, включително ни бе, няма споменаваме една да не се обидят, които в началото нападаха прокуратурата, а сега пишат доклади до прокуратурата. Моля ви, намесете се ме по начина както искам. Включително едно време имаше така поговорка, че всички обичаме политическите вицове. Проблем е кой сутринта пръв ще се буди да ходи да натопи останалите в милицията. Тогава така се казваше полицията, сега по същия начин. Два министри се карат и кой пръв ще уведоми прокуратурата, та, ако може той да е невинен, пък само другия да е виновен. Затъват в неща, които не трябваше да се случат. Все пак те бяха министри за 3 месеца. Има кой да разследва достатъчно. Има органи, АДФИ, има сметна палата, има прокуратура, обществеността, както виждате, също постоянно изнася факти, но явно им трябваше пиар. Против съм ревизиите да се ползват за пиар. Тоест, смятате ли, ето сега вие го казахте, смятате ли, че пиара и желанието за ревизия роди новата дума изчегъртване? Това ли е? На модерно му се вика изчегъртване, не му се казва ревизия, ревизор. Добре, вие споменахте част от биографията ми, два пъти депутат, замминистър, министър, работил съм за ОЛАФ. Дали, доста стаж има, като почва от митниците до момента. Бях председател на комисия за борба с сивата икономика, контрабандата, това са цигари, алкохол, горива. Имало изслушване, имало е главен прокурор идвал при нас, 7 министри са идвали.
Да сте видяли тези резултати да ги носа по медиите, ми няма смисъл. Значи, това да се правиш на разследващ орган, какъвто не си, за да може накрая след медийната да кажеш, ами аз сега да го хвърля в прокуратурата. Тя, прокуратурата, не е нужда ти да й създаваш работа, тя си знае сама. Всичко това се използваше за пиар. И затова казах, те първо не са били ревизори. Никога не са работили като такива. Нали, мога да го кажа това, защото съм бил ревизор номер едно все пак. Нали? Може да е малко скромно, но от 1300 души, като ти си номер едно, някак си имаш някакво самочувствие, поне малко да поназнаеваш. Правят се на ревизори да са живи и здрави, щом считат, че това е пиар. Обесценяват думата, обесценяват понятието. Правят комисии, които целта е да си правят пиара, накрая да кажат, ми ние всичко го отнесохме в прокуратурата. Ми тогава за какво бяха тези комисии? Като накрая отива пак там, където изначално трябваше да бъде. Но това е желание за бърз рейтинг. Хората да те харесват. Щом така се решили, нека да го правят. Но... Виждате ли зарята? Ето сега пак да ви питам за новата формация, защото тя е в... нали, всяко предаване се бори да има Кирил Петков или Асен Василев за гост. И какво сега? Медийния продукт или продължението на промяната? Ако кажа за, ще излезе, че се търся място при тях. Ако кажа против, ще излезе, че по някакъв начин искам да ги... На времето, когато дойдоха едни хора тук, аз казах, че са дошли едни млади момчета, които искат да се напазаруват една държава. Това противоречи на моето искане. Дал съм си оставката, напуснал съм. Дали е било така, дали не е, дали правилна ми е преценката. В момента не виждам заряд в тези хора. Медийно ще има, може би ще ги харесат, ще бъдат в парламента, ще участват по някакъв начин в политическия живот. Аз лично нямам голямо доверие там. Но аз съм пристрастен. Между другото, един път имахме един така сериозен разговор с премиера Борисов. И те тогава ме питаха следното нещо. Ти какво му каза на него? Вижте сега. Той е три мандата премиера, аз съм пръв мандат министър. Според вас, кой на кого е казвал? Изразил съм това, което имам. Той ми възприе моето мнение, но това означава ти този казал, но онзи казал. Еми, по тази логика, ако един професор е с 30 години стаж в медицината и имаме един кандидат за лекар, бих се доверил на професора. Имаме хора, които имат много опит, имаме хора, които искат да добият опит. Моето мнение е, че трябва да разчитам на тези, които могат, знаят, доказали са се. Пристрастен съм, знам, но това е моето мнение. Така и така, влязахме малко в вашия анализ на политиката. Да ви питам за президентския вот. Ето, очерта се от вчера вече твърдо. Генерал срещу професор. Как ви се вижда тази... Интересна ли е тази такава битка? За мен е професор срещу съпруг на първата дама, защото все пак нашия президент не можа да се отвоюва като обединител. Първо, това всички го виждат. И второ, някакси остана с впечатление, че не той взима решенията. Аз искам, защото той е представителен мъж, висок, строен, летец, генерал. Представителен е за президент. Обаче съпруг на първата дама. Някак си няма харизмата. Сега този човек се надявам да носи съпругата му да не го командва и него. Много повече ми харесва професора. Пристрастен съм в случая, но искам нещо ново начало. Това го видяхме. Да се повтори. Може, ако хората гласуват, може да се повтори. Лично аз новата кандидатура, която се появи от вчера, ми харесва. Чух, че има и военен за вице, ако е истина, разбира се. Също ще е интересно. Военна, подполковник, подполковничка ще стане... Вице, ще бъде кандидат вице-президент. Пак пиар от военно-въздушните сили. Тоест няма да е много голяма разликата по отношение вижте, на вице. Вие се смеете на ВВС, ама виждате ли ВВС какви кадри ражда? Няма. Добре, няма. Те са втора категория, няма. Не се иска високи умения. Между другото, вчера бях в Пловдив и имам така човек, който работи в ВВС. С какъв гащеризон дойде този човек? Ама те като от чистотата са ги облекли. Ме, това са офицери, учили години, поддържат самолети. Те ги облекли като братчетата на галош. Ма това си напротив, това си има професи. Така работи, това са професи. Не хубавите гащеризони, с които ходят. Братчетата на галош. Да вземат да ми сменят униформите, да те е срам да кажеш, че това е български офицер, който е учил 5 години и после работил още 15 години и накрая като ходи по улицата, може да мислиш, че от бензиностанцията некои, дето мете фасовете, да им оправят униформите. Добре, приема се. Да. Приема се, господин Димитров, тази забележка. Кажете сега, екологичната или политическата катастрофа в България е по-голяма в момента? Екологичната е голяма. Като стана кризата, когато беше август месец с тока, източиха почти 1 милиард. Така чувам, от водата от язовирите. При положение, че ще има дъжд, не е толкова страшно, само и само да спасат и да замажат очите на бизнеса. Не беше редно тази вода сега толкова бързо и скоро да я пускаме през вецовете. Тайно го направиха помежду си. Против съм те неща, защото аз съм е събирал тази вода. По повод кораба сега, който виждате, аз само се поставих за момент на мястото на сегашното ръководство. Ако
кораба вечерта нещо му се случи на сутринта, премиера ще ми звънне, примерно Борисович, ще каже какво става с кораба. И ако аз му бях отговорил, ми аз не съм ходил там, ще питам, ще гадето, ще кажа, каква по-важна работа имаше ти от този кораб? Всеки ден се бута кораб, по 2-3 кораба имаме и ти се чудиш на кой точно да отидеш, кой е по-проблемния. Или това е първи такъв случай с такава потенциална опасност от не знам кога си и ти примерно 10 дена си решил, че изобщо не те интересува или ще пратиш някой друг или по телефона или от медиите ще се уведомяваш. Ми че аз ако на сутринта, да не кажа още вечерта, не съм бил там при кораба, ми той сигурно щеше да ме пита какво друго спешно съм имал. Сега както виждате, всеки гледа на топи другия, всеки се чуди и дано да до Боже да спаси, нали, да не даде големи вълни, да се разцепи кораба. Иначе до този момент нула. Нула реакция. Пратили един кран, който изсипва всичко в това. Искали нелегално през нощта да го изсипат, нали, половината на баржа, половината във водата, дано да олекне кораба да го извадат. Скрили го, хората го снимаха, сега забранили да не може да се снима. Служили едни въжета за екипажа, които той изобщо па не иска и да напуска кораба. И реално, ако утре се сцепи, аз не знам кой ще е виновен, нали? Защото всеки сега гледа другия да е. Но реално и двамата министри на екологията и на транспорта ще имат проблеми. Дано да е до Боже да се смили над нас и да... Добре, как си го обяснявате наистина това? Седи то кораб 10 дена и нищо не става там. И ми казах, че ще поканеш един човек, който... Не, ще поканят холандци. Ще дойде от Холандия кораб. А той кога ще дойде? А той докато дойде, ти трябва да решиш въпроса. Аз ви казвам, дано да няма голямо вълнение, да се разцепи кораба. И тръгваме по обратната логика. Всъщност няма замърсяване, водата даже е по-чиста, отколкото преди. Значи ти виждаш как той от кофата тече вътре. И през нощта са се опитали да го правят, тайно да го правят, никой да не разбере, неподходящи. Между другото, питате на всички зърнобази как качват с шнекове и с съоръжения зърното най-високо отгоре. Както в момента на екрана изсипват торовете. Еми има и такива, ако това се вижда, да. Еми, за вас нормално ли е? И къде беше басейнова дирекция? Между другото, обезглавиха цялата басейнова дирекция. Пострадаха си хората. И морска администрация, не, и басейнова. Не. Тези, които в момента упражняват контрол по отношение на екологията, са сменени всичките. Те изобщо не са били там. И после от вашите кадри разбраха какво се случват. Считате, че отутре ще ходят и министри, и замминистри след 10 дни. Между другото, аз като бях министър и се наложи за 45 дена да затворим границите за отпадъците, да създадем организация. Имаше 200 контейнера или 220, или които бяха по пристанищата по това, италиански отпадъци, които ги върнахме с много сложна процедура, за първ път прилагаме в България. Оформихме 4000 износ на пестициди, които трябваше да се неутрализират. 1000 тона миналата година ние неутрализирахме. В момента нито един килограм, нито един тон, нищо не е изнесено, направено, да, неутрализирано. И искам да кажа, че следващото правителство, което и да е, който и да е следващия министър, ще бъде заложник на това, което се случва в момента. Защото много лесно викаш, той ми е виновен, он ми е виновен, трети ми е виновен. Ма аз не съм викал кой какво се случва. Аз съм 1000 тона обезвредил пестициди от 60-те години. А сега и 1 килограм няма обезвреден през това полугодие. Отделно обезглавиха басейнови дирекции, но сега ще мине политиката. Ще дойде Европейския съюз, ще ни накаже там за оперативна програма околна среда. Там също сме се изявили не много добре. И после ще започне, ти си виновен, ти си виновен, ти си виновен, и накрая стане като с кораба. Ако той замърси, всеки ще обяснява как другия е виновен, но замърсяването ще бъде на лице. Страх ме да не пострада имиджа на морето, защото ние разчитаме на туризма. Рибарите разчитат да ловят риба. Те ги е страх, че после никой няма да иска да я купува тази риба. Че туристите няма да дойдат. И това да казваш, аз съм уведомил целия свят и чакам някой да ми помогне, не е решение. Да бяха попитали Русия, Турция, Румъния, това е което е най-близко и би могло да помогне. С въздушни възглавници да го бяха обхванали, да го бяха вдигнали. Защото трябваше да направят нещо. Те в момента съдят и се молят да не се разбие кораба. Не е това. Организацията казах, ако аз бях министър и на другата сутрин нямах план в ръцете си, някакво предложение, или па още повече да не съм отишъл да вида, сигурен съм, че те ще каже, добре, кажи каква по-важна работа имаш. Кажи ми, кое ти беше по-важно от това, влизам ти в положението. Кое е по-важно в момента за екологията от този кораб? Няма реакция. Добре, толкова с тази тема. Беше интересно като коментар на Емил Димитров, бившия екоминистър, с тази задаваща се екокатастрофа. Ма то малко като ние сме като на терен, нали, пуканки. Седим и гледаме какво ще стане на брега на морето. Понеже, когато влязах в студиото, тук беше госпожа Комитова, бившия министър, Перник е изключително права.
Този язовир е построен за 5 години, ремонтира се 10. Извинявайте много. Платна, тука, кула, нещо. Точно така е. Крайно време този язовир да влезе в експлоатация. Yeah. Водата да се взима не от основния изпускател, а от кулата, която е построена за тази цел, да се отчита на съответните уреди, да се види какво е потреблението на пълно. Господин Димитров, имате ли афинитет към миналото? Ама по-далечното минало. Имате, нали? Обичате ли така, примерно, да си припомните стари събития, новини, факти? Да, интересно би било. Предлагам ви да останете в студиото, за да можем вие и нашата аудитория да гледаме заедно рубриката Живите архиви, в която пътуваме през новините, свързани с тази седмица, но преди много години. Нашият фон, знаете, че е много голям, много богат и въобще как са изглеждали новините в черно-бели кадри, разказва Деси Бояджиева. Гордост на социалистическото строителство. Първа копка на новата сграда на Българската държавна консерватория. 1 октомври 1975 година. Председателят на Комитета за култура Людмила Живкова произнася тържествена реч и заедно с първия секретар на градския комитет на БКП Георги Йорданов правят символичната копка. Домакин на епохалното събитие е ректорът на консерваторията Александър Райчев. На 3 октомври през далечната 1966 година новините на българската телевизия започват с репортаж по случай 25 години от създаването на кооперативното стопанство в село Обнова Плевенско. На тържеството присъства генералният секретар на ЦК на БКП Тодор Живков, министърът на земеделието Никола Палагачев, партийни и стопански ръководители от Плевенски и Ловешки окръг. След като пионери поднасят цветя на Живков, той разговаря весело с жителите на Обнова и произнася реч в местното читалище. Кабул, столицата на демократичен Афганистан, откъдето започваме нашият репортаж от площада Майванд, един исторически площад в афганистанската столица, ни посрещна не само с обичайния си шум на динамичното ежедневие, а и с една украса, празнична украса, която беше неочаквана за мен, тъй като по това време в календара на Афганистан нямаше никакви държавни празници. Оказа се, че преди няколко дни Министерският съвет и Централния комитет на Народно-демократичната партия на Афганистан са взели решение 1 октомври да бъде честван занапред като ден на органите на държавна сигурност и народната милиция. Този празник хилядите знайни и незнайни служители от Министерство на вътрешните работи и Комитета за държавна сигурност заслужиха с безпределната си вярност и всеотдайност към делото на революцията в борбата за демокрация и защитата на народните завоевания. На 3 октомври 1976 гражданите на Федерална република Германия очакват с нетърпение резултатите от парламентарните избори в страната. Основните партийни лидери на Западна Германия правят изявления. Кадрите показват Хелмут Шмидт от социал-демократите, Ханс Дитрих Геншер от Свободните демократи и Хелмут Кол от Християн-демократите. Именно неговата коалиция ХДС-ХССЕ печели изборите и вкарва в Бундестага 244 депутати. На 1 октомври 1965 година китайците празнуват 16 години от създаването на Китайската народна република. Многомилионна манифестация залива улиците на Пекин. Китайският партиен лидер и комунистически идеолог Мао Цзедун поздравява празнуващите от официалната трибуна. Национален празник, манифестация и военен парад се сливат в едно. Това е последната година, в която Китай и Съветския съюз са в блестящи отношения. Също на 1 октомври, но през 1971 година се провежда митинг на другия край на света. Испанският диктатор генерал Франко говори от балкона на президентския дворец в Мадрид. Той обещава на всички испанци, че ще управлява страната докато Бог реши и че няма никакво намерение да прави политически реформи в страната. Популярната фраза, че Франко е водач на Испания по Божията милост, хвърля хиляди испанци във възторг и национална гордост. А
Американските астронавти Алан Бийн, Оуен Гарият и Джек Лузма дават пресконференция на 2 октомври 1973 година в Вашингтон след завръщането си от двумесечен престой в космоса. На борда на космическата станция Skylab 3 те прекарват 59 денонощия, 11 часа 9 минути и 4 секунди. За времето си това е нов световен рекорд по престой в космоса. Командирът на полета Алан Бийн е четвъртият човек, стъпил на Луната. На 3 октомври 1970 година Перу празнува. Държавното ръководство на южноамериканската страна организира тържества за втората годишнина от военния преврат. Празнуващите в столицата Лима ликуват, а президентът на Перу, Хуан Веласко Алвардо, произнася реч, изпълнена с леви политически послания. Генералът, президент, управлява Перу 7 години. Любопитен видеоматериал от 2 октомври 1979 година. Световните телевизии показват цех в Йоханесбург, в който се леят златни кюлчета и се секат монети. Още в края на 70-те години на миналия век ЮАР е страната, която произвежда 40% от златото в света. Самият Йоханесбург е построен до златоносна жила, а златодобивът в града продължава вече 135 години. Кулинарна марка от времето на социализма. Ресторант приготви си сам. Той е открит в сградата на парк хотел Москва на 2 октомври 1981 година. Гастрономията в България по това време е далеч от световните стандарти, но ръководството на Балкан Турист предлага истинска иновация. Сурови кебабчета, кюфтета и зеленчуци, които клиентите сами си приготвят. Изложба в Габрово на големия живописец Стоян Венев, 2 октомври 1984 година. Името на Стоян Венев е световно известно. Показвал е картини в Париж, Лондон, Москва, Берлин, Нью-Йорк. През 1984 година класикът е на 80 години и изложбата е в чест на неговия юбилей. Разбира се, така изглежда една разходка из черно-белите новини, стари кадри, които съм сигурен, че възкресяват спомени за някои, ирония за други, някои се възхищават на тогавашните кадри, на тогавашните събития. А сега, от тази мозайка, господин Димитров, какво откроихте вие? На то цяла една вселена, господин Любенов, да се свети името му, разбрахме, че е крал Любенов. Почвам само с началото. Госпожа Людмила Живкова и консерваторията. Изключвам това, че не само консерваторията, и НДК е направен под нейно давление. Изключвам това, че съпругът и цялата тази телевизия, ние сме в момента Сан Стефано комплекс Тулово, но и Националния радиотелевизионен център, т.е. това семейство има голяма заслуга. Но нещо, което имам лично отношение. Освен консерваторията, тогава тя е решила като председател на Комитета за култура, че България има страшно много талантливи хора, които са, имам предвид, в народните танци и в народното пеене. Това, което ни отличава етнографски области от цял свят и дедо Боже налял с двете ръце в България. Тогава те създават Институт за музикални и хореографски кадри, който съществува около 15 години. Между другото, майка ми е първия випуск, аз съм последния. Целта е била във всяко едно училище да има преподавател по музика и по пеене и по народни танци, които да издирят таланти в страната. И разбира се, не всеки ще бъде професионалист, но да могат да изберат най-доброто и да съхранят това изкуство за идните поколения. След нейната смърт всичко това, нали, се разформирова, но консерваторията, колко оперни певци, естрадния факултет, теоретичния факултет, музиканти, всичкото това нещо, което го има в момента и с което се гордееме по цял свят, малка заслуга има и създаването на тази консерватория, тази алма матер за този вид изкуство. Така че това е цяла вселена, показахте. Разбира се, ама не скачахме. Може да говорим, червените знамена, руските коли, нали, в Афганистан и празника на държавна сигурност също ме впечатлиха, но много други неща. То трябва по всяка една тема, може да се говори и всеки със своя поглед. Не трябва да забравяме миналото. Прекрасна рубрика е това нещо. За всеки има нещо да открие за себе си.
Аз лично открих майка си тук, която първи випуск е завършил този институт. Много хора в България, в държавните ансамбли, по училищата, по изкуствата, са възпитаници именно на този институт. Благодаря ви, че ме оставихте да ви дадете. Аз пък също така за хубавите думи, които отправихте. Благодаря ви, господин Димитров. Емил Димитров, ревизор в студиото на Българската национална телевизия, с този широк, голям поглед върху всички събития в страната. Чудесно семейство в следващите минути. Силата любов, това е спойката. Силата любов, това е спойката на семейството, което ни гостува голям актьор, голяма личност, Ицхак Финци в нашето студио. Здравейте, господин Финци, в чест и почитания, добре дошли. И вашата съпруга, режисьорката Лиза Боева, госпожо Боева, здравейте, добре дошли и вие в нашето студио. Ще добавя, освен силата любов, която споява това семейство, ги споява и мисията за просветителство, за духовност, която откриваме като последно проявление в един чисто нов проект. Той започва буквално от понеделник, от 4 октомври. Става дума за един портал от лекции за ренесанса, за италианската и северна култура. Но, понеже двигател на този проект, господин Финци, е Лиза, нали така, позволете да дам първо думата на нея. Що за проект? Какъв е старта и какво очаквате от него? Това е едногодишен онлайн курс. Онлайн е всичко. И това, което очаквам, това, което очаквам, е да има много записали се, разбира се, хора. Това е нашето желание. Веднъж вече изтече миналата година и сега, след като ние видяхме, че има смисъл, има обратна реакция, която е прекрасна, ние решихме, че има смисъл отново да направим и да е точно онлайн. Искам само да кажа, онлайн решихме не защото сега е модерно, защото е COVID, хората седят по къщи и така нататък. Онлайн, ние когато го замисляхме, никой дори не предполагаше какво и как ще ни се случи. Когато ние замисляхме този проект, това беше лятото, есента, всичко започна следващата зима, ние не сме и предполагали. Идеята да бъде онлайн е да можем... Да мога аз като лектор така да организирам материала, че да говоря толкова колкото е най-адекватно за съответната тема. Например, искам да разкажа за някакъв трактат на Алберти, който не е преведен на български език. Аз искам да предам стила, маниера, колкото може повече. И на мене ми трябва да речем час и половина, така, примерно в мой превод, иска да изчете това нещо. А за друго, когато става дума, например, много странна статуя на Мария Магдалина, създадена от Донатело. Една изключително некрасива, уродлива Мария. Ние не сме свикнали на такова нещо. За първи път в изкуството се появява. Това не е просто некрасива жена. Това е стара, обезобразена Мария Магдалина. Защо и как? И на мен ми трябва да изкажа тезата, да изкажа някаква своя подплатяваща част. И това може да бъде в рамките на 11 минути без вода. Ако това не е духовно и просветителско занимание, аз се чудя какво може да бъде. И само като ви слушам как разказвате за този проект, човек е онлайн, като мина една година през този проект, става професор по италиански ренесанс. Всичко ще знае, всичко ще знае. Господин Финци, посланието точно на това, да се върнете във времето на северния италиански ренесанс. Какво казва? Защо е? Какви са идеите тогава? Вижте, аз мисля първо да кажа следното. Мен ми е провървяло в живота, че наистина тя роди тази идея и ме въведе в нея и ме направи активен участник. А вие се припознахте в някакъв ренесансов творец. Вие, тя като ви разказа и вие казвате, това съм аз. Истина е, че
докато четях нейните студии и ги записвахме, наистина си наистина усетих, че тя разглежда този италиански ренесанс и северен ренесанс. Разказва за тези художници по начин, който ме кара да правя паралел с нещата, в които аз съм участвал. По този начин някак бих казал, погледа и третирането е съвсем съвременно, актуално е. Тоест, разбирам, че художниците тогава са били в ситуация много подобна на тези, в които и аз съм попадал, заедно, разбира се, с колектив, с трупа, заедно с режисьори, които са ме водили. Тоест, съпротивата срещу каноните на църквата, в която съпротива и аз съм някак си участвал срещу каноните на времето, на идеологията тогава. И това ме прави да съм много щастлив, че съм в този проект. Лиза го намисли и аз, докато чета, научавам милион неща, защото не съм бил чак така, как да кажа, вътре в тази материя, както тя, с образованието ѝ е такова, интересите са ѝ отново. Че и доктор по изкуствознание, забравихме да кажем, доктор Боева. Тя доста отдавна всъщност е хлътнала в тази материя и от много източници събира знания. Събира в тези курсове, как да кажа, вътре има връзки с литературата от времето, има връзка с архитектурата от времето, от тия времена. Става дума за ренесансовите времена в Италия и в Холандия и Германия. Да. И това ми харесва. Скача от в, а чисто практично, как да си го представят хората? Филизи, как се казва? Филизи 33. Това е сайта или портала. Влизате на Филизи 33, записвате се, ако искате. Да. Следите от четвърти, от понеделник, започва онлайн курса. Ицко Финци какво прави? Чете, пее, свири или какво? Чета. Само четете. Цигулката вече не играе. Не. Музиката монтирала съм с музика от епохата, съответни композитори. Или нещо, което е много популярно. Данте, примерно, с Лист, разбира се. Но какво може да си представите? Може курсът да бъде възприеман по начина, по който ние го подаваме. В рамките на една година ние с определено темпо даваме всяка седмица по няколко лекции с различна дължина. Това е единия вариант. Другия вариант е, когато курсът стане на ваше разположение, вие с вашето темпо, както решите, така да си го гледате, т.е. Но моя лично вариант препоръчителен е да бъде с темпото, което ние подаваме без препускането на материала. Разбира се, има си някаква методика, вие сте го измислили, ясно е защо предлагате тия теми, ясно е какво искате да развиете като тематика в италианския ренесанс. Проектът звучи изключително любопитен и интересен. Уважаемо семейство, предлагам ви да разсъждаваме над това. След дълги времена, черни, мрачни времена, столетия на средновековието, идва ренесанса. Тоест човека става в центъра на света, в центъра на вниманието. В днешния свят на дехуманизация, смятате ли, че има нужда човека отново да бъде в центъра на вниманието? Аз мисля, че ние това целим. Това целим. Да въздигнем, как да кажа, душите на хората, да ги въведем в други сфери, на високо да се издигнат и да погледнат, да се поставят с своето отношение към изкуството. Данте, това е късно средновековие, но, например, книгата на Данте ние от училище възприемаме като един макабрен текст, който чел, недочел, нали, знаете какво се случва с ад.
Но всъщност тази книга Данте я замисля като пътеводител за щастие. Изважда човека, това пише той в писмо до Кангранде, управителя на Верона, да извади човека от състояние на нещастие и да го доведе до състояние на щастие. Тоест, започвайки от Данте, нататък целият Ренесанс ние може да възприемаме като не нещо, което е безкрайно далечно от нас и ние като, нали, като някакви малки джуджета гледаме там по върховете. Не, може да възприемаме, че това е реален маршрут, който ние може да изминем, за да направим нашият живот смислен. За да направим... Това е път за самите нас. И тъкмо чрез това сравнение на епохи, на столетия, на години, на цели доктрини, които се сменят, тъкмо това сравнение позволява ли ви да разсъждавате за голямата промяна, за това, което се случва? Понеже днес се говори за бездуховност, безпросветност. Кой го вълнува основите и теорията на италианския ренесанс? Това нещо как може да бъде преодоляно? И въобще какво може да тика една нация към бездуховност? Какво според вас? Липса на знания, на емоция, на артистизъм ли, господин Финци? Липса на какво? Роман Ролан казва за Микеланджело, че големите личности, големите творби са като големи планини и ние трябва да се изкачваме поне веднъж годишно, да отидем и да се надишаме, да изпълним дробовете си с кислород. Тоест, когато имаме такива големи образци, ние поне за кратко няма да сме в този битовизъм, който той е навсякъде. Той и в Рим, ако живеете, и в Мадрид, ако живеете, и дори в Прадо да не излизате, то в един момент и това ще се превърне в битовизъм. Въпросът е, че ние според мен трябва да получим, да осигурим на нашите деца и на себе си, ако може, защото като някакъв пример да вървим високо образование, с високи образци и естетиката около нас, средата около нас, да сме непримирими към блатото, да сме непримирими към кривите плочки, лошите тротуари, цветята в гуми от тирове. Тоест тази естетика, тя убива. Тази естетика много скоро ти изведнъж представяш да усещаш, че си в блато. Става нормално. Да вървиш и непрекъснато да гледаш по павета, за да не се пребиеш. И знаеш, това става нормално. Ти не виждаш нагоре. Ти не вдигаш поглед нагоре. Ето това не трябва да бъде допуснато. Затова нас ни трябва високо образование, с високи образци. Трябва и ни трябва такава естетика около нас. Господин Финци, направо съм изкушен направо да ви питам. Какво ви дава толкова млада, одухотворена, прекрасна съпруга? Как мога да го определя? Дава ми да забравя, че вече ставам възрастен. Вече ставам възрастен. Започвате да ставате възрастен. Да ставам възрастен. Не. Отговор е ясен. Чувствам се наистина, как да кажа, винаги ми се живее и ми се работи. Прави ми се нещо. Още повече тя има подход такъв, който не ми позволява да се преструвам. Тоест, внимава кое е истинско, кое е точно попадение. Винаги е пряма и аз съм винаги нащрек. Да. Е, това да си нащрек е много важно и да оставам, как да кажа, любознателен и любопитен. Поощряваме в това. И аз си казвам, ма в края на краищата, да, любопитството и любовта към знание, към още знания, това е, което поддържа, мисля аз, душата по-млада. И бих препоръчал хората да не се лишават от любознание и от любопитство. Хрумна ми да ви кажа следното. Хората сега доста пътуват. Отиват в Италия. Ако влязат в Сикстинската капела, изведнъж се окаже, че всички тези изображения, които те са виждали на репродукции, те не са по стените, а изведнъж се окаже, че те са на тавана. Това аз го оцених, докато четях. Ой, по стените.
А? Има и по стените. Но едни велики платна, не платна, а изображения, да кажа, са изобразени на тавана. То е далече, високо. А съзнанията, които биха могли да получат от нашия сайт, от нашата платформа, те биха могли да разглеждат този таван вече с много повече познания. Това не е само за тавана. Разбиране. Смисъл е по принцип, когато ти отиваш и виждаш само горе са 300 фигури. По стените, олтара, космати отдолу пода направен. Тоест ти се ушашваш кое е първо и те лашка една тълпа нагоре-надолу. И ти ако не знаеш какво правиш там и конкретно какво да гледаш, ако нямаш задача, си просто един любител. Да ви върна малко, ако искате сега, ако ми позволите, към славната и дълга кариера на Ицко Финци. Вдъхновението, което зарежда, го разбрах. Ето, той има проявление в 2021 година и се нарича Ренесанс. Това е ясно. Аз и сега я слушам. Точно, защото слушате, защото това държи. Виждам, че ви държи будни сетивата. Виждам. Да. Когато имате толкова дълга кариера и на сцена, и в телевизията, и в киното, как смятате, че е добре за успеха да достигне чрез мъчение, чрез страдание, да се помъчите през годините, да дадете душата си или чрез късмета, чрез таланта? Как ви е вървяло на вас леко? Театър, че и музика, че и цигулка, че всичко е вървяло като песен? Не. Аз мисля, че нищо не става. Страбахте ли в кариерата си? Да, наистина. Имал съм безсънни нощи, безсънни сутрини след спектакъл. Заспиваш уморено, обаче в 3-4 часа се събуждаш и почваш даже да се изпотяваш от мъчителна мисъл какво не е станало на предната вечер, кое е било излагащо флирт с публиката, кое е било порочно от гледна точка на принципите, които вече някакси съм усвоил, правилата, които съм си наложил. И така, за разлика от други, аз твърдя, че непременно трябва да си преминал през нещо изстрадано, през някакъв срам, през някакво притеснение за неудача, за забелязал съм, че наистина тогава нещо може да... А когато дойде равносметката и когато един артист като вас се пита с какво бях нужен аз сега на цялото изкуство? Това на какво е проява? Това е егоцентричен въпрос ли е? Бях ли аз важен за българската култура и изкуство? Човек въобще е суетен. За актьора да не говорим. Разбира се питам винаги... колко струвам, всъщност дали съм ценен, дали съм нужен, дали съм бил нужен. И има периоди, когато се четкам сам. Има периоди, когато обратно. Маса неща ми се струват безсмислени и нелепи. А когато надниквате в миналото, когато се връщате, да. Там какво виждате, какво има там? В един момент едно, в друг момент друго. Общо взето, мога да кажа за себе си, че забравям. Забравям и неуспехи, забравям и успехи. И като срещна зрител на улицата, и той като каже, аз ви помня от еди къде си, вие тогава не знам какво. И аз тогава, верно, че имаш това... И това ми дава също. Сега ще ми позволите ли в този ред на мисли да ви върнем, забележете, 57 години. Искате ли? Сега ви намаляваме 57 години от вашата възраст. Така, да. Искате ли? Искам, да. И аз искам. Любопитен съм. И аз искам толкова. 57 години намаляваме от възрастта ви. Ти най-мила от всички, ми сърцето плени. Тангото прекрасно се разлива над нас и желание страстно
ме опива в захвал. Аз те любя, о Мадонна, ти мой си блян, бъди моя тази нощ. Прегърни ме, о Мадонна, избуй на страст, дай на любовта ми мощ. Окръжната санепидстанция дава настоящата на Йордан Панайотов поверение на това, че същия не боледува от шап и може да се движи свободно из всички райони на страната. Има подпис, така, печат, всичко. Да, както се полага. Добре, много добре. Отлично. Да. Забравени спомени ли са това? Къде е това? Сега да ви кажа, малцина, малцина са... Да помогнете с чашката. Малцина са тези, които имат този късмет да се върнат с 60 години, за да се видят преди 60 години как са изглеждали. Да. Така че трябва да сте щастлив. Има ли проявление на... Изненадвам се. Изненада ли беше? Да. Добре, супер. Успяхме тогава да ви направим изненада. Да. Има ли проявление на... На изненадата, на кариерата, на успеха. Има ли? Кое считате за истински ценност, за истинска ценност в кариерата? Когато видя, че в примерно даден кадър, виждам, че мисля, докато говоря, това, което казвам, го премислям. Едно от откритията беше, че не може да произнесеш реплика без преди това да ти е светнало какво? Какво точно казваш? Тоест, не може само да я кажеш на изус. Трябва да е в мисълта ти. И както и да е. Това е сложно за обяснение. Но виждам, че тя също ме тегли към това. И в кратките филми, не кратки, половин час, час и половина, имаме филм с ней, тя е режисьор. За Шекспир? Да. Имаме филм за кой е истински автор на пиесите, под името, написани от името на Шекспир. Не знаете ли това? Да? Това е много интересна тема, но това може би е дълго. Но имаме също и късометражни филми тя направи. И в тях има някой, в който изфиря, но всичко това погледнато от особен ъгъл, мисля, много съвремени, много, много бих казал, наистина модерни филми. Тя направи 2-3. И този не също... само, и този дори ренесансов проект, той продължава да живее и под много форми, като лекции на Сине Либри и на сцената на Мала градски театър зад канала. Но това е много напред, това е чак ноември, да, да. Заради това не го казваме, но показва да. И предлагам, понеже да. Пък нищо не можахме да си поговорим, другия път още 20 минути, другия път продължаваме. Нали? Да, добре. Да знаете, пак добре. Продължаваме. Добре. Иско Финци, Лиза Боева, благодаря ви, че бяхте в нашото студио. Благодаря за поканата. Ще се видим скоро. И още малко от културния календар след този артистичен и интересен проект, който ви представихме. Друг музикален, придружен с покана за концерт, при това на много високо ниво, защото Ангел Заберски трио в целия си състав, след като е трио, е в нашето студио. Маестро Заберски, уважаеми, здравейте и добре дошли. Здрасти, добре заварили. Стоян Янкулов, уважаеми господин Янкулов. Много ми е приятно. Господин Стунджи, здравейте и добре дошли. Борис Таслев, господин Таслев. Как сте? Добро утро. Добре съм, благодаря. Добре дошли и вие в нашото студио. Чудесна новина ви води. Малко време остава и е време за романтични пиеси, време за концерт. Къде, кога, кажете датата, поканете си хората. Така, 6 октомври, 6-та зала на НДК, на моя любима зала, защото тя е голяма, но в същото време и камерна и там ми са се случвали едни от най-хубавите концерти. Интересното тук е, че правиме двоен концерт. Смятам, че такова нещо не е правено у нас, поне така мисля. Цирка така работи. Цирка така работи, да. В клубове, да, може да има двоен концерт, но заради
епидемиологичната обстановка се и заради ограничения брой места. Какво правим значи това? В един ден, два пъти? Единия концерт на 6 октомври в зала 6 на НДК е от 6 часа, а следващият е от 8 часа непосредствено. Пардон. След края на концерт, разбира се, ще се видим с публиката, да разпишем, да дадем няколко автографа. Малка почивка и веднага започваме втория концерт от 8 часа. Аз благодаря на НДК за отзивчивостта. При все, че много трудно се случват всякакви събития. Освен това, в момента се говори само за политика, за вакцинация, за преброяване. И така културата леко така успява да влезе през открехнатата врата. Еми, щастлив много хубаво, че вие сте заредени. Щастлив съм за това. Точно така е, че вие сте във форма и ще направите не един, а два концерта в един ден. Сега тук е въпроса. Първият ли е по-хубав или втория? Ако дойдеш на първия, те ще са заредени. Обаче така, ако си на втория, ще са загряли от първия. По принцип е така. Но има хора, които искат да се преберат по-рано. И казват, ние ще отидем на концерта от 6, други казват, ние да. Мога да се позволим. А има ли луди, които да искат и на двата, и на първия, и на втория? Луди, пълно е. Ще има и такива, които ще дойдат и на двата. Аз със сигурност казвам, че няма да е лесно, ще е изморително. Да. Защото си е все пак напрежение, сценична треска, но пък си заслужава и си струва да опитаме да го направим по този така, начин. Така, романтичните пиеси. Романтичните пиеси, Студжи, които държиш в ръцете ето, си, да. Това е албума. Заповядай. Леко. Че пари още от такова от фурната. Да, ние тук сме с бавни реакции. Леко, бързо и да бързо нямаше да го видите. Така. И тук е мястото да благодарим на хората, които ни помогнаха. На първо място на дизайнера. И тук сте, извиняваме, това е Тарантино, бе. Някакъв филм сте тук и темата. Горе-долу. Да. Да благодарим на дизайнера, който е един много млад и много надежден дизайнер. Борис Въртанян се казва. Той се вдъхновил, като чул нашата музика и ни подари тази картинка, която направи. Ние я харесахме и я сложихме отпред на корицата. Да благодарим на фотографа, на Жоро Палейков, който направи снимките и галерия Финес, която ни предостави възможност да направим там тези романтични кадри и да ги сложим в албума. Да. Мога ли само да се вмъкна нещо, да не забравя, понеже отвори диска? Отвори го на... Ето нещо много... Баркода ли кое? Баркода, да. Това го решихме да го направим, защото в днешно време много хора вече нямат, не ползват компакт диск, нямат, технологията напредва. С това сканира се с телефона, директно може да го слуша през телефона или където иска, или да си го зареди в телефона. Или както иска, разбира се. А диска, като диск вече, това е един спомен от някакво събитие, на което си бил и да го имаш в колекцията си. Ами добре, вие с удоволствие представяте начина, по който сте го направили, опаковката, фотографията, дизайна. Аз обаче искам да погледна, може би с Борото Таслев, да погледне малко, да каже две думи за съдържанието. Какво по-хубаво от това, като говорим за романтични пиеси, вътре да какво да четем? Шопен, Моцарт, Албинони, кой не знае Адажиото на Албинони, а кой не знае танца с Сабино? Кажи сега танца с Саби, от кой балет е? А сега отговори. Гаяне. Верно, бе. Къде ходиш? Аз ще да кажа Баядерка. Сериозно? Шегувам се. Добре, че мен не ме попит. Аз също не бях съвсем сигурен. Но всъщност да, пореден прекрасен избор на Ангел за точно кои произведения да запишем в третото издание. И мисля, че и за нас вече беше от една страна утъпкана пътека, предвид предишните два, но пък отново ни постави пред предизвикателството за мярката и кога, колко, в кое парче да направим, да сложим, да отнемем. Да. Тоест, наистина, това продължение на линията, на среща между джаз и класика, ви дава увереност, че първата и втората част са били достатъчно успешни, че да се появи и третата. Да, според мен да, но винаги има и новите предизвикателства. Ние дори в момента, готвейки се за концерта, постоянно откриваме, че има тук-таме детайли, които трябва да се пипнат. Понякога малки, понякога изненадващо големи.
Да, ние предпремиерно направихме няколко концерта на Банско джаз фестивала, преди това във Варна направихме концерт, без още да е излязъл диска. И видяхме, че хората много, много им допада и много им харесва така поднесена музиката по този начин. Аранжирана. Той го каза Ицко Финци преди това. Има го егото. Не егото, ами суетата е. Той самия го каза. Така е, наистина. Като ключ, маестро, като ключ в композирането, какво искаше да покаже? Значи, очевидно става дума за композитори, които са представители на епохата на романтизма и затова се наричат романтични пиеси, начина по който изглежда този Like Jazz 3. Какъв е ключът към композирането? Какво може да излезе от контрабас, ударни и пиано? Как Моцарт, как Шопен стават? Много хубав въпрос. Аз не мога да отговоря с няколко изречения, защото това е интересна тема за анализ. Но на мен ми харесва тази линия, която открих в последните години, да преработвам готова музика, и то популярна, изключително истинска и красива такава. Всички мелодии, които до момента съм намерил и съм използвал, са изключително популярни. Аз обичам мярката и не обичам да бъда егоист в музиката, т.е. това, което създавам, искам да стига до аудиторията, до публиката, до тези, които слушат. Защото колкото и да съм навътре в, и всеки един от нас, колкото да си навътре в джаза, това, че ще свира прекрасните, сложни, красиви акорди, хармония и тук виждате ли, тук са това. Хората, като излязат навън, няма да си тананикат моята хармония, ще тананикат мелодията, която са запомнили. Нали, която им е напомнила за нещо. Та, нима баркаролата, Офенбах, хубава, красива, вкусна мелодия, цял свят я знае. Та, много умерено подходих от страна на джаз, много умерено от страна на класика. Най-трудно ми е било да се справя с музикалната форма, защото това са дълги произведения. Те като продължителност всичките са над 5, 10 и прочие минути. Аз трябва да го направя в така наречената песенна форма, 32 такта или около 32 такта, за да добие този облик на джаз стандарта, да наречем. Да. Сега за класиката, за джаз стандарта, както го описваш, това е ясно. Но виждам, че съвременната джаз музика и този вид експеримент, ли как, то не е експеримент, вдъхновение. Този вид вдъхновение ти дава възможност и умение да надграждаш, по някакъв смисъл да се прави еволюция на музиката и на проекта. Ако успявам да го правя, това говори добре за мен. Че третия албум правиш такъв, да кажем, че много това ми е... Вижте, това не е авторска музика, но в това, което съм направил, има изключително много авторство. Защото, както казах, това са просто една малка част от тези произведения. Сентенцията, мелодията, да. Аз от това трябва да направя нещо по-различно. Хем да е ново, хем да е мое, хем да е наше и хем да се разпознава този, който го е написал. Стунджи, когато си лишен от суетата на вкус за широко популярна музика, когато правите нещо друго и различно, това какво предимство ти носи? Не знам какво предимство ми носи, обаче трябва забелязвам, че когато музикантите искат да се покажат, искат да покажат колко са виртуозни, колко бързо свират, колко са технични, в един момент вече публиката не разбира каква мелодия изпълняват. Въобще каква музика, да, с цел. Тук е много важен този баланс. И се радвам, че с много дискусии, много проби го постигаме и Ангел го така го аранжира по този начин, че хем показваме нашите възможности, хем обаче не прекаляваме с това и публиката разбира мелодията, разбира романтичността в тези произведения, която е запазена по този начин. Сещам се за нещо. Мога ли да вмъкна само по повод това, което Стоян казва? Спомням се, той е много умерен емоционално в похвала към нещо, така по-затворене. Нали, не е така открит, понеже го познавам отдавна, затова казвам това. Когато
им предоставих материала и вече бяхме, щяхме да репетираме и така нататък. Няма да забравя как Стоян ми каза по телефона една вечер, това да знаеш, казва, което сега, защото аз му изпратих демо варианти на това, което ще се случи и тогава. Той каза, това вика да знаеш, че ще стане, вика, това е вика много хубаво. Не се открива така, да, нали, защото свири навсякъде с много, с всичките свири. И той вече е обръгнал. Викаш ти, даже не вярваше, че ще ми намери време за мое. Не съм очаквал, не, това го казвам съвсем откровено. Той е обран и така, и така, вика, това ще стане, вика, да знаеш, вика, много хубаво, и се оказа прав. Никакво съмнение на Стунджи няма за оценката. Супер, ами добре, романтични пиеси, представяне в Националния дворец на културата, 6 октомври, запомних, защото концертите са 2, 6 часа и 8. Но е лесното, лесно е да се запомни. 6 октомври, 6-та зала на НДК. Да. 18 часа, което е всъщност 6 часа, айде другото, втория концерт, това е от 20. Това е от 20. И което да кажем, че ще изпълним цялата програма, всички пиеси, защото до сега предпремиерно, тъй като в ограничение на времето, изпълнихме само няколко произведения, както на Банско джаз фестивал, така че сега хората ще чуят цялата програма. Заповядайте. Благодаря ви за поканата. Ангел Заверски, трио в нашето студио. Едно издание на Синелибри, фестивала, който съчетава кино и литература, с покана пък да се присъедините и към него, и този арт афиш, за да продължим с него, в студиото с Жаклин Вагенщайн и Стасия. Исках да кажа нещо, което въобще не се получи. Но викаш ти се, чудеше се какво ще излезе от тази работа. Абе, кажи, че Стасия е тук и спри да приказваш. Здравей, Жоро. Здравейте, момичета, добре дошли. Сега да ви кажа, само това, което само разбрах, е, че става все по-значим вашия фестивал, защото вече е един месец, това разбрах. Виж как хубаво му се получи сега втория тих, да, може да се синтезира в времетраенето, но най-вече смятам, че е значим с селекцията, с подбора, защото тази година зрителите ще имат възможност да видят наистина уникални филми, които за първи път идват в България. И фестивалът е по-дълъг поради много причини, първо защото има страшно много събития, има много допълнителни събития, които са около 40 близо, 37. Но също така, поради COVID мерките, ни се налага да го направим по-дълъг, за да имат възможност зрителите да видят всички филми с 50% запълняемост на залите, като фестивала протича и онлайн паралелно за всички, които не искат да ходят присъствено. Само ще ти кажа, че тази година аз бях и в Кан, и в Венеция. Даже в Кан се видяхме с Жаки тогава, която беше точно дошла от червен килим на един от филмите, който сега е в селекцията. Всичко мина добре, да. Така че това са абсолютно горещи заглавия. Всичко мина добре е филма. Иначе и Кан добре мина. Извинявай, в Кан добре ли ви мина? Добре. Така че и от селекцията на Кан са топли част от заглавията, както и големия победител, пък в Венеция събитието също ще бъде. Жак, и тебе да те питам, има ли заглавие, с което много се гордеете, че го осигурихте на Сине Либре? Всички. Ти сега ще кажеш, повечето сме си добре. Но има ли наистина нещо, което е удар? Има ли на фестивала голям удар? Ами аз да ти кажа, чакам Бенедета. С огромно нетърпение, което до вечера ще бъде, всъщност това е откриващия филм. Смятам, че Жаки е много смела за да избере точно този филм да открие. Но аз смятам, че Пол Верховен е великолепен режисьор. Това е режисьора на Първичен инстинкт, на Зъв за завръщане. Филма е провокативен и скандален, но
То това е идеята на киното в крайна сметка. Да те провокира, да те накара да мислиш, да не останеш равнодушен към тази история, която така зачерква много модерни теми в времето, независимо, че действието се развива доста по-отдавна. Да, действието се развива в ренесансова Италия, което го прави и филм от епоха, което е, нали, изключително сложно от гледна точка на продукцията, изключително добре е постигната. Филм, който при всички случаи не оставя зрителите безразлични. Аз имам удоволствието да съм го гледала и съответно естествено да го селектирам и за откриването. Сине Либри не се плаши от провокации. Темите, които засягат, поставят естествено много, много въпроси, но за мен наистина най-важното е, че не остава зрителя безразличен и че провокира различни страсти, а именно, както каза Стаси, това е целта на изкуството по принцип. Между другото, повечето филми във фестивала като теми са така подбрани и наистина се засягат наистина изключително важни теми, включая екология, нали, в случая с Бенедета, религията или любовта в еднополова двойка, исторически, психологията, например, психоанализата. Добре, значи наистина една съвсем, да кажем, дори свръх актуална селекция на модерните заглави, които казваш. Напълно, между другото, събитието с темата за аборта, която в момента е изключително актуална и се връща отново, изобщо се коментира тази тема за нещо, което по принцип трябваше отдавна да е приключено като тема, именно още през 60-те години. Сега отново се завръща и всъщност историята на събитието е по истински случай и то истински случай по автобиографична книга на една много голяма френска писателка Ани Арно. Наистина филм, който си заслужава да видите и който е, има защо да е привлякал вниманието на журито в Венеция. И пак ще кажа, за мен беше абсолютно... Аз до някъде се изненадах, че точно този филм взе голямата награда в Венеция, така че абсолютно нямам търпение да го видя. Знаеш, че в Венеция, който стане победител, обикновено повлича крак към след това големите, много големите награди. Към Оскарите. Към Оскарите, да. В повечето случаи. Знам, че не ти е непосилно. Една минута за всички останали филми. Можеш ли една бърза селекция? Да ми е непосилно. Никога, Жоро, аз съм много добра в това, знаеш. Сега ще кажа аз какво чакам с нетърпение, освен събитието и Бенедета. Историята на жена ми, който е един филм на унгарската режисьорка Илдико Енеди, с която, ето, между другото, ще имат възможност зрителите да разговарят във видеовръзка. Влюбеният Айфел чакам аз с нетърпение. Това е една така романтична, приятна история. Чиято сценаристка ще гостува. Ще гостува като част от журито. Също така, тя е част от журито и на 20 октомври има среща с нея. А пък председател на журито тази година е Гийом Лоран, който е сценариста на Амели Полен, на невероятната съдба на Амели Полен, ако трябва да бъдем конкретни. Изгубени илюзии чакам аз с нетърпение, фантазии чакам с нетърпение. Това е отново така няколко истории в едно за любов. Ще си говорим, много популярни актьори ще видим на екрана, така че... Супер! Както винаги, програмата е не просто кино, не е просто една надпревара. Има, разбира се, жури, както разбрахте, което ще оценява тези, които ще се надпреварват, но и различни прояви, лектори, чуждестранни творци, продуценти, както видите ги. Тоест един голям пъзъл нареден, писатели, така че си не либри да стрелиш на литературата. Да. Доста писатели гостуват. Между другото, днес бе потвърдено гостуването на Ешкол Нево, който е автора на Три етажа. Екранизацията на Едел на Нани Морети. До последно не знаехме дали ще може да дойде, тъй като България в червената зона, по-конкретно за Израел. Но той ще представи наистина великолепната си книга и съответно и филма. Страхотният филм, който беше отново в селекцията на Кан. Ами супер, на добър час, момичета. Старта е днес. Днес, до вечера. Да, вие отиваме, да се обличаме сега за червен килим. От 7 ви чакаме на червения килим в зала 1 на НДК с Бенедета. И Жаки, Вайнштайн, Стаси Айви, за да ви поканят на кинолитературния фестивал Сине Либри в ефира на нашето предаване и на нашата телевизия. И на финала време за европейска екология и за европейски иновации в рубриката Презареждане. Днес Милена Танасов и Биляна Бонева ще ви разкажат за малки растения –
които осигуряват качествена дървесина, вкусни плодове и пречистват въздуха. Вижте миниатюрния свят на нов метод за отглеждане на расът. Гледа майги като бебенца. Подхвърля усмихната жената, която подражда раса да поръст, така че стръкчетата да намерят равни по височина връстници и да се развиват хармонично заедно с тях. Стръковете са рожби на метода инвитро. Развиват се в един микроскопичен свят. Запълват няколко квадратни метра. Но могат да дадат живот на цели декари плантации от дървесни и храстовидни видове. Могат да доставят за кратко време качествен дървен материал, обилни количества биомаса, високи добиви на малини, капини, боровинки, годжибери, могат да пречистват въздуха от въглероден диоксид. И цялото презареждане на озеленени градски пространства и земеделски земи започва от тук, на Банско шосе, край забързаната и задъхана София. В лабораторията ритъмът е друг. Той изисква търпение, сръчност и внимание към миниатюрните растителни детайли. Растението е нормално отгледано растение навън, от което взимаме резници и използваме страничните или връхната пъпка, за да индуцираме растение в инвитро средата. Това е един процес на обеззаразяване, стерилизация, за да имаме едни абсолютно чисти растения. И материала, който произвеждаме, няма вируси, бактерии или гъбни замърсявания. Създаването на хранителна среда в малки бурканчета е голямо предизвикателство. Съставките се променят неколкократно, за да създадат оптимални условия за намножаване и вкореняване на растенията. Именно това е най-трудният процес – да оптимизираме и да получим хранителна среда, която да е достатъчно добра да произведе за един месец от едно растение 10 нови. Етапът на размножаване отнема от 20 до 50 дни. Вкореняването става за 2 до 3 седмици. Но селекцията на нов вид трае много по-дълго, от 6 месеца до 3-4 години. Има няколко сорта наши малина, няколко сорта пауловния, два сорта годжи бери. Работим и по други култури, които не са стигнали още до комерциална реализация. А хилядите стръкове, които напират да видят широкия свят, трябва да потърпят още малко. Те се адаптират към външната среда в оранжерии край лабораторията. Престоят им трае различно, според вида. Малините, капините, годжи бери, подложки за овощни дървчета се отглеждат в рамките на 2 месеца след лабораторията. Адаптират се около 2 седмици и около 1 месец и половина, най-много 2. Престояват в оранжерията за доотглеждане и са готови за засаждане на полето. Пауловнията е култура, която опита ни подсказва, че трябва да престои по-дълго при нас. И от няколко години пауловнията се произвежда предходната година и се реализира след призимуване при нас. Едва тогава селектираните видове са готови да докажат качествата си. Посадъчният материал за внушителната пауловня изглежда крехък, но при подходящ климат, добре подбрани почви и правилни грижи, той развива потенциала си за кратко време. А в България между 7 и 9 години е периода, в който от едно дърво би се натрупал 1 кубически метър трупна дървесина. Такива са данните за Сърбия. За Италия той е срок е значително по-къс, между 4 и 5 години. Разбира се, всичко зависи от района и целите за отглеждане. Сорта Белисия е предпочитан на Балканите. Пауленията обича климата на Гърция, Италия, Франция. След отсичане от същия корен покарва нов литорасъл, а новото дърво израства много по-бързо. Пречистващия ефект на пауловнята също е доказан. Нашите изчисления показват, че от един декар заседен с пауловния за една година могат да бъдат абсорбирани 3 тона, 3 тона и половина въглероден диоксид.
Доказателство за елитна селекция при малините пък са ранните сортове, като шона, едрите и обилни плодове на апема и трайната емона, която дава плод чак до нова година. Хубаво е да се помни, че всичко това е резултат от дълъг труд. Едно растение, една малина, преди да отиде в клиента, един стрък малини, минава минимум 7 пъти при човешка ръка. Защото методът инвитро няма как да бъде автоматизиран. При него всяко растение се нуждае от специална човешка грижа, целогодишно. Да, спокойни сме. Знаем всичко вече за расада, за биотехнологията, за екологията, така че дишаме спокойно и се надяваме да развъждаме такива неща в домовете си. Разделяме се с пожеланието за приятна съботна почивка. Утре е неделя, точно в 8 сме на старта с нова порция на нашето предаване. Довиждане и приятна почивка за сега от нас.